26. Сребърното езеро беше особено красиво през пролета. Чезаре и Лукреция бяха прекрасна двойка. Докато се разхождаха заедно по брега, тя с обсипаната си с скъпоценни камъни наметка, той както винаги целият в черно кадифе с барета с забодени пера и рубини. Двамата се бяха върнали на мястото, където на времето бяха изживели най-щастливите си мигове, в бъдеще щяха да прекарват заедно все по-малко време, защото сватбата и с Алфонсо да есте наближаваше. Кестенявите кадрици на Чезаре блестяха на ярките слънчеви лъчи, а лицето му, въпреки черната маска, беше озарено от усмивка на радост, че отново е с сестра си. «Значи след една седмица ти ще си госпожа да есте», шеговито я подразни той. «Е, този път наистина ще попаднеш в добро семейство, което е голяма чест, а също и отговорност». Аз винаги ще си остана Борджия, чес, отвърна Лукреция. И няма нужда да ме ревнуваш, защото нито за миг не съм си помислила, че новият ми брак е по любов. Този Алфонсо ме взима за своя съпруга с такова нежелание, с каквото и аз него за свой съпруг. Но както аз съм дъщеря на баща си, така и той е син на своя. Чезара и се усмихна нежно. След всички преживени беди си станала още по-красива. А този брак ще ти позволи да се занимаваш с много от нещата, които толкова обичаш. Фамилията да е са големи любители на изкуствата, от тях се събират поети и скулптори. Ферара е средище на културата и хуманитарните науки. Все неща, които ще ти доставят неимоверна наслада. Освен това, градът се пада в моите територии в Румания, а крал Луи направлява дука с желязна ръка. Нали ще се грижиш за Джовани и Родриго, когато си в Рим? Ужасявам се, че във Ферара ще бъда без децата си. Нали ще ги закриляш и ще ги прегръщаш с силните си ръце и ще се отнасяш еднакво и с двамата. Ще го направиш заради мен, нали? Запита тя. Можеш да не се съмняваш. Защото колкото едното дете е мое, толкова другото е твое, а ти си моята вечна любов. После Чезаре я погледна и запита. Креция, ако баща ни не бе сключил съюза с тези да есте, щеше ли да прекараш живота си като вдовица и владетелка на Непи? Внимателно обмислих решението си, преди да се съглася на този съюз. Отвърна Креция. Ако бях толкова против, баща ни щеше да се опита да ме принуди, но щеше да открие, че съм избягала в манастир, дори че съм станала монахиня. Но аз се научих на изкуството на държавното управление и вярвам, че в моя нов дом ще има нужда от уменията ми. Освен това, не мога да си представя живота без моите деца, а един манастир не е най-подходящото място за тях. Чезаре се спря и възхитено погледна сестра си. Има ли нещо, което да не си обмислила? Нещо, с което да не си в състояние да се справиш с твоята мъдрост и доброта? По лицето й пробегна сянка на тъга. Има един малък проблем, за който не успявам да намеря решение. И макар да е незначителен в сравнение с останалите, все пак ми причинява болка. С инквизиция ли да ти измъкна тайната? Пошегува се той. Или може би ще си я кажеш доброволно, за да видим дали не мога да ти помогна. Лукреция поклати глава. Не бих могла да се обръщам към новия си съпруг с името Алфонсо без всеки път да си спомням за предишния. А не знам как иначе да му викам. Очите на Чезаре блеснаха. Той явно се забавляваше с тързанията на сестра си. Никой проблем не е по-силен от мен, каза той. Ето, имам отговор на молитвите ти. След като Алфонсо е син на баща си, както казваш, то защо не го наречеш Филио, кажи му го за пръв път в брачното легло, докато сте заедно, и той ще си помисли, че е знак на голяма любов. Син Ит, бележка на преводача, Лукреция набърчи изящното си носле и се на глас. Филио, какво име само за един аристократ? Но след като помисли малко, името не изглеждаше толкова лошо и тя сякаш се поуспокои. Двамата се разходиха до края на стария пристан, от който като деца се бяха хвърляли безстрашно във водата или бяха излизали с лодка да ловят риба и да се къпят. Тогава баща им неизменно бе седял някъде наблизо, откъдето можеше да ги наглежда, пази и закриля. Сега, след толкова години, те отново седнаха на същия пристан и се загледаха в малките вълнички по повърхността на езерото отразяващи лъчите на следобедното слънце като милиони разпилени брилянти. Лукреция се облегна на брат си и той я притисна до себе си. Когато заговори, гласът ти беше тих и сериозен. Чес чух за онзи нещастен поет Филофила. Така ли? Запита невъзмутимо Чезаре. Да не би смъртта му да те е разстроила. Той самият не те обичаше особено, иначе не би могъл да пише такива гносоти по твоя адрес. Лукреция се извърна и го погали по лицето. Знам това, Чес, каза тя. Предполагам, че би трябвало да ти благодаря за всичко, което правиш за мое добро, въпреки смъртта на Алфонсо. Дори и това отдавна се опитвам да разбера и да ти простя. Тревожа се за теб. Напоследък си започнал да убиваш с голяма лекота. Не се ли боиш за собствената си душа? Чезаре се опита да й обясни. Ако наистина има Бог, както твърди баща ни, той едва ли би ни казал, че не бива никога да убиваме. Иначе защо има толкова много войни? Това, което се има предвид под не убивай. Е, убийството е грях тогава, когато не се извършва в името на разумна и благородна кауза. Всички знаем, че не е грях да обесиш един доказан убиец. Наистина ли знаем това, Чес? попита възбудено тя. Докато говореше, Лукреция се извърна, за да го погледне в лицето. Темата явно я вълнуваше. Не е ли твърде самонадеяно ние да решаваме коя кауза е разумна и благородна? За един неверник може да е разумно и благородно да убива християни но за един християнин разумно и благородно е точно обратното. Още веднъж Чезаре се взря в сестра си, изумен от доводите й. Креция, аз никога не убивам за лично удоволствие, само за благото на всички нас. Очите на Лукреция се наляха със сълзи, но тя се опита да овладее гласа си. Значи ли това, че трябва да очакваме още много убийства? Разбира се, че ако има война, ще има и убийства, Креция но понякога и без война сме принудени да отнемаме човешки живот в името на висшето благо, както и на собствената си безопасност. После Чезаре и разказа за решението си да обеси онези кокошкари по време на престоя на войските му в Чезена. Лукреция се поколеба, преди да отговори. Тя изглеждаше недостатъчно убедена. Боя се, Чезаре, че може да използваш висшето благо като повод за премахване на хора, които са ти неудобни. А животът е пълен с неудобни хора. Чезаре се изправи на крака и се загледа в повърхността на езерото. Добре, че не си мъж, Креция. Щеше толкова много да се съмняваш във всичко, че нямаше да можеш да свършиш нищо. Сигурно си прав, чес, отвърна замислено Лукреция. Но не съм сигурна, че това само по себе си е толкова лошо. Самата тя вече не беше сигурна, че знае кое е добро и кое е зло. Особено когато злото се крие в сенките на душите на онези, които най-много обичаме. Когато розовият здрач падна над Сребърното езеро, Лукреция хвана брат си за ръката и го поведе по пътеката към малката къщичка. Вътре те легнаха голи върху бялата кожа пред камината, в която припукваше буен огън. Чезаре с възхищение за оглежда на едрелите гърди на сестра си, гладкия и корем. Удивен, той си каза, че през изминалите години Лукреция е станала истинска жена и че той я желая повече от всякога. Лукреция го заговори. Гласът й преливаше от нежност и обич. Чес, свали си маската, когато ме целуваш, каза тя. Ако не виждам лицето ти, как мога да съм сигурна, че си ти? Усмивката на Чезар е замръзна и той сведе за срамен очи. Няма да мога да се любя с теб, ако очите ти са нажелени от белезите по лицето ми. Отвърна тъжно той. А пък сега сигурно сме за последен път заедно. Заклевам ти се, че няма да те гледам, със съжаление, каза Лукреция. После го погаделичка и добави пресмях. Може дори да се усмихвам и тогава ще престанеш с твоите глупости. Аз те обичам от мига, когато за пръв път отворих очи и ти се бе надвесил, усмихнат над мен. Аз играех с теб, къпех те, двамата израснахме заедно. Виждала съм те толкова красив, че трябваше или да отклоня поглед, или да се издам. Виждала съм те с разбито сърце, когато тагата в очите ти караше моите да се пълнят с сълзи. Но никога не съм те обичала по-малко или мислила по-малко за теб, откакто имаш тези незначителни белези по лицето си. Лукреция се наведе над него, Устните им се сляха, тялото й трепереше от възбуда. Когато отново вдигна глава, тя го погледна право в очите и каза «Искам да те докосвам, да виждам как хлепачите ти се притварят в екстаз, да прокарам пръсти по носа ти, да усетя сладостта на сочните ти устни. Не искам нищо да ни разделя с теб, братко, любими, приятелю мой, защото след тази нощ това, което е останало от моята любов, ще бъде завинаги твое. Чезаре се надигна и бавно свали маската от лицето си. През следващата седмица Лукреция се омъжи за Алфонсо да Естеф Рим. Женихът не присъстваше на церемонията. Заедно с брачния договор, той бе изпратил свой малък портрет, от който я гледаше висок, строг мъж, не грозен, но във всеки случай твърде сериозен и затворен. Облечен беше в тъмна униформа на държавен служител с множество медали и лентички на отличия. Продълговатото му лице беше украсено с буйни мостаци, които гаделичкаха горната му устна. Без да го накарат да се усмихне. Вълнистата му тъмна коса беше сресана плътно върху главата. Всяка кадрица, всеки косъм си беше на мястото. Лукреция не можеше да си представи този Алфонсо да я обича или да се люби с нея в самозабрава. Оговорено беше в скоро време тя да се премести при него в Ферара, където щеше да бъде семейният им дом. Междувременно в Рим започнаха сватбените тържества. Този път празничните шествия, церемонии и трапези бяха още по-пишни отколкото при сватбата из Джовани и несравнимо по-разточителни, отколкото при втората и сватба с нейния възлюбен Алфонсо. Жителите на града не помнеха такава показност и разгул. Римските благороднически фамилии бяха приказно богати, а техните дворци – един от друг по-разкошни. Въпреки това им бяха раздадени специални суми, с които да покрият разноските си за участие в сватбените празненства. Изглежда, Папата бе решил този път да изпразни до дъно хазната, за да отпразнува подобаващо блестящата партия, която бе намерил за дъщеря си. Той обяви дни на официални празници за всички работещи, а в продължение на цяла седмица не секнаха всевъзможните шествия, процесии, панаири и пиршества. Пред Ватикана и край всички по-важни дворци бяха запалени огромни огньове, а най-големият от всички гореше пред двореца Санта Мария Дел Портико. В сватбения ден, когато брачният договор бе подписан и папата даде благословията си, Лукреция беше облечена с разкошна рокля от златоткан плат, покрита с скъпоценни камъни, която след приключване на церемонията тя хвърли през балкона на събралото се множество. Роклята падна върху дворцовия шут, който побегна през площада с викове, да живее до кесата на Ферара. Да живее папа Александър! Самият Чезаре взе дейно участие в сватбата на сестра си и смая всички сездаческите си умения по време на парада в нейна чест. Същата вечер, на сватбено тържество за тесен кръг роднини и близки, Лукреция изпълни няколко испански танца, с които достави голямо удоволствие на баща си. С блеснало лице папа Александър седеше на трона си и пляскаше с ръце. Чезаре е изкрящи от възбуда очи зад карнавалната си маска инкрустирана с злато и перли, стоеше от дясната страна на баща си, а Хофре – от лявата му страна. В един момент Александър в целия блясък на папските си одежди стана от трона, слезе бавно по стъпалата, тържествено прекоси балната зала и застана пред дъщеря си. Изведнъж в залата настана тишина. «Ще удостоиш ли стария си баща с един танц?» – запита той. «Скоро ще си толкова далеч от тук». Лукреция направи реверанс и пое ръката на баща си. Александър се обърна към музикантите, каза им какво да свирят и после взе Лукреция в обятията си. Тя с удивление забеляза, че папата е все така мъжествен и силен, стъпките му леки и пъргави, а усмивката му лъчезарна като на младини. Почувства се отново дете. Сякаш ей сега баща и щеше да постави малките и крачета в сътенени пантовки върху краката си и щеше да я поведе по дансинга. Тогава тя обичаше баща си така, както обичаше самия живот. В тези далечни, вълшебни времена, все още и се струваше, че всичко е възможно, все още не бе научила, че животът е саможертва. Внезапно тя вдигна глава и погледна през рамото на баща си. Брат и Чезаре стоеше точно зад него. «Може ли, татко?» – попита той. Александър се извърна и погледна изненадан сина си, но бързо се съвзе. «Разбира се, сине мой!» – отвърна той. Ала вместо да пусне ръката на Лукреция, той нареди на музикантите да продължат да свирят. Застанал между децата си, хванал с едната ръка чезере и с другата Лукреция, с гръмък смях, папата поведе и двамата във вихъра на танца. С невероятна за годините си енергия, той се въртеше и подскачаше, а те едва го следваха. Лицето му сияеше от неземно щастие. Тълпата ръкопляскаше и се заливаше от смях. Постепенно и други се включиха в танците, докато накрая цялата зала се изпълни с въртящи се, подскачещи и пляскащи с ръце човешки фигури. Само една фигура стоеше в страни и не вземаше участие във всеобщата веселба. Хофре, най-младият син на папата, висок и мрачен, наблюдаваше безмълвно танците и по лицето му не пробягваше и сянка от усмивка. Малко преди Лукреция да отпътува за Ферара, папата устрои банкет само за мъже, за който разпрати покани до цялото висше общество на Рим. Бе поръчал млади танцорки да веселят гостите, а залата беше пълна с маси за карти. Табла – и други игри, Александър не жалеше средства, за да отпразнува сключения успешен нов съюз. В разгара на банкета Александър Чезаре и Хофре седяха на централната маса в компанията на Ерколе Дъесте, възрастния дук на Ферара и двамата му племеници. Алфонсо Дъесте, младоженецът, бе останал да управлява града в отсъствието на баща си. Вечерята беше истински пир, масите бяха отрупани с всевъзможни екзотични блюда и задморски деликатеси, а големите гарафи с вино допринасяха за доброто настроение на гостите. Докато слугите разчистваха, Хофре, по-младият син на Александър, се надигна несигурно от стола си и вдигна чаша за наздравица. Като дар от моята фамилия в Неапол и специално в чест на фамилията ДСТ, с която така хубаво се сродихме, е тази приятна изненада. Нещо невиждано в Рим от много време. Александър и Чезаре изненадано се спогледаха, смутени от нетактичността на Хофреда твърди, че се е сродил с фамилията да есте. Мълчаливо зачакаха със свити сърца да видят изненадата, която им бе приготвил. Гостите се размърдаха нетърпеливо. Големите разбовани врати на банкетната зала се разтвориха. Влязоха четирима пажове и безмълвно започнаха да разпръскват златни кестени по пода в средата на залата. Господи! Помисли си Чезаре, и погледна ужасено папата. Той изведнъж се бе досетил какво следва и отчаяно зашепна на брат си. «Хофре, не прави това!» Ала вече беше късно. Под звуците на тържествени фанфари Хофре отвори друга врата и в залата грациозно запристъпя процесия от 20 млади куртизанки, съвсем голи, с разпуснати тъмни коси и маслинени тела, намазани с благовонни масла и парфюми. Около кръста на всяка от тях бе завързана малка копринена кисийка. Замаян от виното, Хофре грамогласно обяви. Това, което виждате на пода пред себе си, господа, са кестени от чисто злато. А когато тези прекрасни дами се наведат да ги събират, вие ще имате възможност да огледате прелестите им от малко неочакван ъгъл. Едно фантастично ново преживяване. Поне за някои от вас, гостите избухнаха в грамогласен смях на празно Чезаре и папата се опитваха да прекратят това срамно зрелище. Без да обръща внимание на знаците, които му правеха Хофрес на Слада, продължаваше да говори. Чувствайте се свободни, господа. Да яхате тези млади кобилки колкото ви се иска. Обърнете внимание, че качването става в изправена поза, изотзад. За всяка успешна езда, дамата има право да вдигне по един златен кестен от пода и да си го сложи в кесиката. Разбира се, кестените си остават за тях, като възнаграждение за усилията им да ни развличат и веселят. Куртизанките се наведоха и започнаха да въртят голите си задници в сласни извивки сред грубиянските подвиквания на възбудената мъжка публика. Само Ерколе да шокиран от вулгарното зрелище, седеше мълчаливо на стола си, пребледнял от гняв. Един по един римските благородници наскачаха от местата си и запристъпваха към наведените чакащи жени. Тези от тях, които не се включиха в ездата, се задоволяваха да потупват отстрани и похотливо да пощипват едрите, треперещи купчини месо. На младини самият Александър с наслада бе участвал в подобни забавления, но сега гледаше оргията. Примряло от ужас, ясно съзнаващ чудовищната неуместност на случващото си. Нещо му подсказваше, че истинският замисъл на тази гротескна нелепост е в пълното компрометиране на фамилията му пред онези префинени аристократи, с които току-що бе сключил неравностоен съюз. Папата се приближи до Ерколе Д. Да, есте и смутено се опита да му се извини за гафа. Но Ерколе само поклати глава, докато на ум си казваше, че ако брачният договор не бе подписан преди броени дни, той щеше да отмени сватбата и да си пробва късмета едновременно срещу французите и войските на Чезаре. Подяволите златото на баща му. Ала златото вече беше в банката, така че сега не му оставаше нищо друго, освен да напусне възмутен залата, мърморейки ядовито «Господи, какви дравници са тези борджи!» По-късно същата вечер Чезаре научи нещо, което още повече го разстрой. Трупът на Асторе Манфреди бил открит да плува в Тибър. След падането на Файнца, Чезаре му бе обещал да се добере необезпокояван до а с убийството на Асторе излизаше, че е нарушил дадената дума. Нямаше съмнение, че всички подозрения щяха още веднъж да паднат върху него. Много хора щяха да си кажат, че Чезаре Борджия е извършил поредното вероломно убийство. С помощник като Дон Микелото това със сигурност не бе невъзможно. Ала кой ли всъщност бе сторил това? Замисли се Чезаре. И защо? Два дни по-късно, в една от тържествените зали на горния етаж, папата официално се сбогува с дъщеря си. Лукреция щеше за пореден път да напусне бащиния дом и сега и беше мъчно въпреки всичките беди, които и бе причинил баща й. Самият Александър се правеше на по-весел, отколкото беше всъщност. Той не се съмняваше, че Лукреция ще му липсва болезнено. Ако не се чувстваш щастлива, каза и той, изпрати ми писмо и аз ще използвам цялото си влияние, за да облегча положението ти. Не се тревожи за децата си. Както знаеш, Адриана се грижи превъзходно за тях. Но, татко, каза Лукреция, аз вече знам толкова много неща. От държавно управление до устройване на забави и посрещане на гости. А при все това ме е страх да се появя сред новите си роднини, защото подозирам, че никой от тях не ме обича. Много скоро и те ще те заобичат, както и всички останали. Каза и Александър. Мисли си за мен, и аз ще усещам мислите ти. Аз също ще си мисля често за теб, и ти ще усещаш моите. Той я е целу на почелото. Хайде, тръгвай! не прилича на един папа дарони сълзи при раздяла с детето си. Докато Лукреция се готвеше да се качи на коня, Александър я наблюдаваше от прозореца. Той извика, горе главата, момичето ми. Всичко, което желаеш, ще ти се изпълни. Лукреция отпътува за Ферара, придружена от свита, хиляда души благородници, прислуга, музиканти, фокусници и акробати. Благородниците яздеха на напети жребци или се возеха в богато украсени карети. Самата Лукреция яздаше дребен испански жребец с разкошна сбруя, седло и юзди, украсени с златни капси. Прислугата и останалите пътуваха на магарета или в прости каруци, а някой дори пеша. Керванът спираше във всеки град в покорените от Чезаре територии, за да може Лукреция да си изкъпе и измие дългата си коса. Навсякъде ги посрещаха групи деца, облечени в жълто и червено, цветовете на герба на Чезаре. В чест на Лукреция и свитата й се устройваха пишни празненства, зрелища и пирове. Керванът на папската дъщеря пътува от Рим за Ферара повече от месец, като по пъти изпразни доста градски хазни. Ерколе Д.С.Т., дукът на Ферара, бе известен надлъж и шир със своята стиснатост. Само след броени дни той отпрати почти цялата скъпоструваща свита на Лукреция обратно за Рим. Тя трябваше да се бори за всеки слуга, за всяка компаньонка, която искаше да задържи в новото си домакинство. След като повечето от придружителите на Лукреция си тръгнаха разочаровани по заповед на Дука, Ерколе даде на снаха си нагледан урок за това как ще протича животът и от тук нататък. Той я поведе по едно тясно вито стълбище към таванска стайчка под покрива на замъка. Там и посочи някакво тъмно петно на пода и каза. На това място един от моите предшественици е обезглавил съпругата си и доведения и син, защото открил, че са любовници. Погледни, моето момиче, и смя се зловещо той, кръвта още си личи ясно. Приковала поглед в петното на пода, Лукреция потрепера от ужас. Само няколко месеца след като се събра с новия си съпруг Алфонсо ДСТ, Лукреция отново забременя. Жителите на Ферара ликуваха, защото отдавна се молеха за мъжки наследник. За нещастие лятото се случи дъждовно и Ферара бе пълна с маларийни комари. Лукреция заболя. Алфонсо изпрати писмо на папата, за да му съобщи, че до кесата на Ферара има треска – висока температура, трепери и се поти. Той обясни, че Лукреция е в безсъзнание и бълнува и предложи на Александър да изпрати своя личен лекар. При мисълта, че може да загубят Лукреция, Александър и Чезаре изпаднаха в ужас. И двамата се бояха, че тя може да е била отровена. Папата собственоръчно написа указание дъщеря му да бъде лекувана единствено от неговия личен лекар, когато на часа изпрати в Ферара. Чезар е преоблечен като мавър, с начернено лице, и дълга роба с качулка, придружаваше лекаря и още същата вечер двамата заедно застанаха до леглото на болната. Понеже не знаеше кои са двамата мъже, изпратени от Рим, Алфонсо не излезе да ги посрещне, а изпрати слугата си да ги отведе до стаята на Лукреция. Макар да се мяташе в унес, Лукреция веднага позна Чезаре. Кожата на лицето й беше бяла като вар, бледите и устни бяха напукани от треската, стомахът я болеше от непрестанното повръщане през последните две седмици. Тя се опита да поздрави брат си, но устните й само се раздвижиха безмълвно. Когато слугата излезе, Чезаре се наведе да я целуне. Моята принцеса изглежда леко пребледняла тази вечер, каза той. Обичайната руменина не краси страните ти. Да не би да ти липсва любов в този прокълнат град. Лукреция се опита да се усмихне на шегата му, но не можеше дори да повдигне ръка, за да го погали по лицето. Очевидно беше, че състоянието й е критично. Чезаре още повече се изплаши, когато и лекарят го потвърди. Чезаре отиде до умивалника, изтри тъмната боя от лицето си и нареди на слугата да доведе дука. След минута дойде самият Ерколе, видимо оплашен, че го викат в стаята на Лукреция. Когато видя Чезаре, той зяпна от изненада. Чезаре Борджия, какво правиш тук? Когато Чезаре заговори, гласът му не вещаеше нищо добро. Дойдох да видя сестра си. Защо не съм ли добре дошъл, има ли нещо, което не бива да знам? Не, разбира се, че не, заекна Ерколе. Просто не очаквах да те видя. Няма да злоупотребя с гостоприемството ти, драги, каза Чезаре. Ще остана само колкото да ти предам едно послание от баща ми. И от мен самия. Така ли? Запита Дукът. Очите му се бяха присвили от съмнение и оплаха. Чезаре сложи ръка на дръжката на меча си, сякаш готов да се бие с цяла Ферара. Той се приближи до Ерколе и каза с твърд, равен глас. Светият Отец и аз самият бихме желали да видим Лукреция в добро здраве колкото се може по-скоро. Ако тя умре, ние при всички положения ще обвиним за смърта и нейните домакини и техния град. Ясно ли се изразих това като заплаха ли да го приема? Запита Ерколе. Надявам се, че се разбираме от една дума, каза Чезаре, много по-спокойно, отколкото се чувстваше. Сестра ми не бива да умира. Ако умре, и други ще я последват. Чезаре и папският лекар останаха няколко дни в Ферара. Накрая бе решено, че за да бъде излекувана на Лукреция, трябва да й се пусне кръв. Ала тя категорично отказа. Не позволявам да ме обезкървите, извика тя, като мяташе безумно глава и риташе с крака с малкото останали и сили. Чезаре седеше до нея, държеше ръцете й и нежно я успокояваше. Ти трябва да живееш заради мен, каза той. Без теб аз самият нямам за какво да живея. Най-после Лукреция се усмири и зарови лице в гърдите на брат си, за да не вижда какво се прави с ней. Докато Чезаре я държеше за крака, докторът направи няколко малки разреза на Глезена и стъпалото й, докато прецени, че е изтекла достатъчно кръв, за да оздравее. Преди да си тръгне, Чезаре целуна Лукреция и обеща много скоро пак да намине. Той сега живееше в Чезена, която беше само на няколко часа път от Ферара. Лукреция не умря. През следващите няколко седмици тя започна да се съвзема. Вече не й беше студено, потенето изпря, не изпадаше в болезнен унес по цели дни. Макар, че детето й се роди преждевременно и мъртво, самата тя бавно се връщаше към живота. Лукреция скърбеше за загубата на народеното си дете само късно нощем, когато мракът й обгръщаше от С годините тя бе разбрала, че времето, прекарано в скръп, е загубено време, защото в живота на човека и без това има твърде много скръп ако трябваше да изживее пълноценно живота си и да върши добро, тя трябваше да мисли повече за това, което можеше да се постигне, а не за онова, което бе безсилна да промени. Каза си, че трябва да започне нов живот, живот на добродетелност и състрадание. Към края на първата си година в Ферара Лукреция Борджия постепенно си спечели обичта и уважението на своите поданици, както и любовта на малко странната властна фамилия ДСТ, хората, сред които живееше сега. Старият дук, самият Ерколе пръв оцени нейната забележителна интелигентност. С течение на времето той започна да цени мнението и дори повече, отколкото съветите на синовете си, и да й възлага изпълнението на важни държавнически решения. 27. Хофре и Санче спяха в покойте си във Ватикана, когато вратата се отвори без предупреждение, неколци на стражи нахълтаха в стаята и измъкнаха Санче от леглото. Докато нещастната жена риташе и пищеше от ужас, Хофре и се притече на помощ. Как смеете? Нахвърли се той върху началника на стражата. Баща ми знае ли какво правите? Лично светият отец ни заповяда да я арестуваме, призна войникът. Хофре се затича към покоите на папата. Когато влезе при него, Александър седеше зад бюрото си в своя кабинет. Какво означава всичко това, татко? Запита гневно той. Папата вдигна поглед от книжата си и каза троснато. Бих могъл да ти кажа, че взех това решение поради пословичната разпуснатост на жена ти, която наистина си я бива, между нас казано, а също и поради Твоята неспособност да я усмириш. Само, че този път причините не са толкова лични. Струва ми се, че не успявам да вменя на добрия неаполитански крал, който е в съюз с Фердинанд, краля на Испания, колко важни са френските интереси в Неапол. Луи ме помоли да направя нещо, за да му докажа лоялността си. Ама какво общо има това с Санча? Извика Хофре. Тя е само едно момиче и не е сторила нищо лошо на Франция. Хофре. Престани, моля те, що за човек си ти някакъв жалък е внухли. Сопна се папата. Брат ти е в опасност, самата папска власт зависи от способността ни да спазваме сключените съюзи. А в този момент най-силният ни съюз е с Франция. Татко, каза Хофре, с блеснали от гняв очи. Не мога да допусна това, което си намислил. Та ако аз не мога да спася собствената си жена от тъмницата, как мога да очаквам тя да ме обича? Нека да изпрати писмо на Чичо си, краля на Неапол и да поиска помощ от него, каза папата. Хофре извърна лице, за да не види баща му омразата, изписана по него. Татко, каза той, моля те за последен път, като твой син. Освободи жена ми, иначе това може да ми струва брака. И аз нямам намерение да го допусна. Известно време Александър мълчал задачен. Какви ги говореше синът му? Та нима тази негова санча не му бе носила само неприятности още от първия ден на брака им а пък самият той по никакъв начин не се бе опитал да я усмири, да извие и уздите. И какво нахалство да учи баща си, светия отец, как да решава църковните дела. Но когато Александър отговори на сина си, гласът му беше спокоен, лишен от емоция. Като мой син, аз ти прощавам това опущение, каза той. Но ако още веднъж дръзнеш да ми държиш такъв тон, по какъвто и да било повод, аз ще наредя да набучат главата ти на кол и лично ще те анатемосам. Разбираш ли, Хофре си пое дълбоко дъх. Колко време ще лежи Санча в тъмница? Питай краля на Неапол, отвърна папата. От него зависи. В деня, когато той реши да отстъпи короната на Луи, жена ти ще излезе на свобода. А когато Хофре се обърна да си ходи, папата добави. От днес нататък ще ти поставя денонощна охрана да те пази от изкушение. Хофре попита само. Може ли да я виждам? Александър го изгледа изненадан. Що за баща бих бил аз, ако не позволя на сина си да се вижда с жена си? Запита той. Да не ме смяташ за някое чудовище, докато вървеше към стаята си, Хофре усети как сълзите се търкалят по бузите му. В една и съща нощ той бе загубил своята съпруга и своя баща. Санча бе отведена в подземията на крепостта Сант Анджело и поставена в единична килия. От съседните килии се чуваха смразяващите кръвта, крясъци на другите затворници, които стенеха, пищяха и псуваха пазачите си. Онези, които я бяха познали, започнаха да я дразнят, докато останалите се чудеха коя ли е тази добре облечена красавица и как е попаднала тук. Самата Санча беше бясна от ярост. Този път папата бе минал всякакви граници. Някога я бе изгонил от дома си, но този път той вече предизвикваше съдбата. Тя се закле, че дори от тъмницата няма да се спре пред нищо, докато не го унищожи. Този папа нямаше повече право да седи на трона и Санча бе готова да умре, но да доведе до край тази мисия, която за нея беше по-важна от всичкото злато на света. Когато Хофре дойде да я види, тя бе преобърнала одъра си и разпиляла сламата по каменния пот. Храната и виното, които й бяха донесли стражите, бе запокитила в дървената врата и сега по дъските имаше полепнали парченца от вечерята й. За изненада на Хофре, когато той се приближи към нея и я поздрави, тя скочи и го прегърна. Съпруже мой, помогни ми! Прошепна тя. Ако ме обичаш, искам да предадеш едно послание на семейството ми. Трябва да кажеш на Войчо ми какво се върши с мен. Ще го сторя, отвърна Хофре, докато я притискаше в обятията си и нежно я галеше по косата. За теб ще сторя много повече, а докато те пуснат на свобода, ще стоя с теб в тъмницата колкото искаш. Той изправи одара върху краката му и двамата седнаха на него. Обгърнал раманете и с ръка, той шепнеше и я успокояваше. Ще ми донесеш ли хартия и перо, и ще се погрижиш ли писмото ми да замине колкото се може по-бързо? Запита тя. Веднага ще го направя, отвърна той. Защото без теб не мога да живея. Санче му се усмихна и той усети как го обзема надежда. Ти и аз сме едно, каза и той. Каквото ти сторят на теб, все едно са го сторили и на мен. Знам, че омразата е грях, каза Санче. Но заради омразата си към твоя баща аз съм готова да рискувам душата си. Нищо, че е Божи наместник. За мен той е погрешен от дявола. Хофре нямаше никакво желание да защитава баща си. «Ще пише на брат си Чезаре», каза той. «Не се съмнявам, че той ще ни помогне». «Защо смяташ така?» – попита Санче. «Аз не го намирам за толкова добър». «Имам причини», – отвърна Хофре. «Брат ми Чезаре ще ме разбере и се надявам, че ще те освободи от този ад». Той я е целуна за сбогом и я е задържа в прегръдките си повече от обикновено. И тя не се възпротиви. Същата нощ, след като съпруга ти си отиде, Стражите един по един минаха през килията и, и се изредиха да се гаврят с нея. Без да се страхуват от възмездие, те я лигаваха по устата, задушаваха я със зловонния си дъх, оскверниха отробата и със семето си. Санча сега беше обикновена затворничка наред с проститутките и крадлите, с които споделяше тъмницата и не можеше да разчита на папската закрила. Когато на следващата сутрин Хофре дойде да види съпругата си, тя отново беше изкъпана и облечена, но бе престанала да говори. Колкото и да я умоляваше и успокояваше, тя не го чуваше. Очите й бяха помръкнали и светлината в тях бе угаснала навеки и те гледаха в небитието с безжизнен, мътен поглед. Най-после Чезаре Борджия бе успял да постави Романия под свой контрол. Ала преди да осъществи грандиозния си замисъл за обединението на цяла Италия, оставаха още много градове, които да бъдат покорени. Оставаше Камерино, управляван от фамилията Барано, а също и Сенигалия, където Деларовере бяха абсолютни властелини. Оставаше и Урбино, чийто дук беше Гидо Фелтра. Урбино се струваше на Чезаре твърде силен, за да хвърли войските си в пряка атака срещу него. Все пак нещо трябваше да се направи, защото градът беше на пътя за Адриатика и можеше да отреже съобщителните връзки на Рим с Пезаро и Римини. И така, Чезаре отново се застяга за поход. Първата му цел беше малкият град Държавице Камарино. Той подготви войските си да ударят града от Камюк, от страната на Рим. Там към тях щяха да се присъединят испанските военачалници и частите на Чезаре, разквартировани и с За да постигне целта си обаче, той бе принуден да поиска от Гидо Фелтра свободно преминаване на артилерията си, командвана от Вито Вители през Урбино. За никого в Италия не беше тайна, че дукът ненавижда борджиите. Все пак Фелтра, чието умения като кондутиере или военачалник, значително превъзхождаха общата му интелигентност, с всички сили избягваше пряка конфронтация с тях. Ето защо той даде на Чезаре исканото разрешение, като с това целеше и да прикрие истинските си намерения. Да помогне на фамилия Барано при защитата на Камерино. За нещастие на дука шпионите на Чезаре разкриха плановете му и Вители обърна долата на артилерията си към Урбино. Едновременно с това, без предупреждение, войските на Чезаре от Рим и от севера хванаха града като в клещи. При вида на цялата папска армия, Струпана пред стените на града му, предвождана лично Чезаре Борджия е с черни доспехи, възседнал вранж ребец, Гидо Фелтра реши, че най-здравословно за него е да избяга. Градът бързо се предаде за огромно изумление на Италия и цяла Европа. До този момент могъщият и воинствен дух на Урбино бе смятан за непобедим. И така Чезаре придвижи войските си към Камерино. Без очакваната помощ на Гидо Фелтра и този град също се предаде почти без съпротива. След като Урбино и Камарино паднаха, изглеждаше, сякаш нищо не е в състояние да спре победния ход на Чезаре и да му попречи да наложи волята си и папската власт над цяла Италия. Лятното следобедно слънце приличаше безмилостно в небето над Флоренция. Прозорците на двореца на синьорията бяха широко отворени към градския площад, но през тях навлизаха само рояци мухи, никакъв ветрец не раздвижваше застоялия, Душен въздух на залата, в която заседаваше законодателният орган на града. Неговите членове се потяха и почесваха нервно, нетърпеливи да приключат с тази трудна сесия и да поемат към домовете си, където ги очакваше хладна вана и чаша ледено вино. Най-важната точка от дневния ред беше докладът на Николо Макиавели, специалният пратеник на Флоренция във Ватикана. От това, което имаше да им каже той, зависеше бъдещето на града. Положението в папските земи предизвикваше нарастваща загриженост. При последния си поход, Чезаре Борджия бе застрашил самата Флоренция и градските първенци се бояха, че следващия път няма да го купят толкова лесно. Макиявели стана от мястото си, за да говори. Ваши превъзходителства! Започна драматично той. Както всички знаете, Урбино падна. Дук Фелтра бе изигран. Някои казват, че е станал жертва на коварство, но и така да е, той си го заслужи. Самият гидофелтра кроеше заговор срещу борджиите, но те го изпревариха и надхитриха. За нас това си е чист случай на Фродио Револи, почтена измама. Макиявели закрачи напред-назад, пред своята аудитория и продължи. И така какво представлява този борджия? Армията му е голяма и организирана, хората са му лично предани. Навсякъде и с всички градове и села, които е превзел, се говори, че войниците на Чезаре борджия обожават своя главнокомандващ. Той покори цяла Романия сега и Урбино. Болоня трепери от него. А ако трябва да бъдем искрени, ние също треперим. Макиявели театрално притисна ръка към челото си, за да привлече вниманието на слушателите към това, което се готвеше да изрече. Не можем да разчитаме на Франция да осуети плановете на Чезаре. Наистина, французите са подозрителни към борджиите след възстанието в Арецо. Освен това са много раздразнени, че Чезаре заплашва Болоня и нашия славен град. Но нека не забравяме, че крал Луи все още се нуждае от подкрепата на папата, за да се справи с Испания в Неапол. Като се има предвид силата на папската армия, трябва да се признае, че французите постъпват доста разумно. Макиявели понижи глас. Сега ще ви разкажа нещо поверително. Чезаре се е срещал с Луи. Пътувал предрешен, без охрана. Като се заклел в лоялност пред френския крал и се извинил за авантюрата на Вито Вители Фарецо. Чезар е изгладил всички недоразумения между Франция и Светия престол. Ето защо, ако сега Чезаре нападне Болоня, аз предвиждам, че кралят ще го подкрепи, а ако нападне Флоренция, французите може да се намесят, а може и не. Един от синьорите, потен и задъхан, се надигна от стола си, като нервно бършеше с кърпичка на мръщеното си чело. Ако правилно съм те разбрал, Макиявели, ти се опитваш да ни кажеш, че Чезаре Борджия не може да бъде спрян. С други думи, тези от нас, които за свой късмет имат вили в планината. Най-добре да бягат още сега. Не смятам, че положението е чак толкова страшно. Ваше превъзходителство. Успокой го, Макявели. За сега ние сме в отлични отношения с Чезаре, който много обича нашия град. Но има и едно друго обстоятелство, което е в състояние да промени това уравнение. Чезаре Борджия победи и унижи доста опасни хора, като ги прокуди от техните земи. И макар да не се съмнявам, че войниците са му лоялни, че го обожават, и така нататък. Много се съмнявам дали същото въжи и за кондотиерите. Това са буйни и непредвидими мъже, способни на завист и още по-страшни неща. Боя се, че един ден те може да се вдигнат и да го свалят. Нали разбирате, като най-могъщия човек в Италия по-настоящем, Чезаре Борджия си е навлякал не един или двама яростни врагове. Сигурен съм, че нито един от тук присъстващите не би желал неговите врагове да станат и наши. Конспирацията започна от един замък в градеца Маджони, който се намираше в земите на Урсини. Твърдо решен да я оглави беше Джовани. Бентиволио от Болоня. Едър, атлетично сложен мъж с къдрава прошарена коса и груби черти на лицето. Той често се усмихваше и говореше разпалено и убедено. Ала Бентиволио имаше и тъмна страна, която малцина знаеха. Още като юноша, той се бе подвизавал с банда разбойници и собственоръчно бе убил над 100 души. По-късно, разкаян и решен да се поправи, той управляваше Болоня като добър и справедлив владетел, забравил кръвожадните наклонности от младите си години. Това продължи, докато не се почувства застрашен и унизен от Чезаре Борджия. Бентиволио свика съвещание в замъка си в Болоня, на което покани ниския и набит Гидо Фелтра. Позорно сваление, изпълнен с дук на Урбино. Фелтра говореше толкова тихо, че слушателите му трябваше да напрягат слух, за да го чуят. Ала във всяка дума, изречена от Гидо Фелтра, се съдържаше за плаха. Към конспирацията се присъединиха двама високопоставени кондутиери от армията на Чезаре, Пауло и Франко Орсини. Единият му побъркан злодей, а другият застаряващ префект на Рим и дук на гравина, който си бе създал репутация на безмилостен тиранин след като дни наред бе разнасил главата на един от победените си врагове, набучена на върха на копие. Фамилията Орсини не пропускаха случай да заговорничат против борджиите. В това, че четиримата бяха заклети врагове на Чезаре, нямаше нищо чудно. Шокиращо беше участието в заговора на неколци на военачалници, които на времето му бяха служили вярно. В замъка пристигнаха на коне Оливер да Фермои, още по-странно, самият Вито Вители. Вители бе разярен, че са го принудили да върне Арецо. Тези двама мъже, които бяха достатъчно близко до Чезаре, за да знаят, че военните му стратегии са го изложили на сериозна опасност, все още командваха значителна част от неговите войски. С общи усилия са заклятниците си съставиха план за действие. За начало те се споразумяха, че ще им е нужно да привлекат на своя страна и други съюзници. След като постигнаха това, те щяха да се съберат още веднъж, за да организират силите си, и което беше още по-важно, да решат точно кога и къде да нападнат Чезаре. Изглежда, че дните на генерал Борджия бяха преброени. Без да подозира за надвисналата опасност, Чезаре седеше край огъня в своя нов штаб в замъка на Урбино и с наслада си посръбваше отлежал Портвейн от избите на Гидо Фелтра, когато адютантът му влезе и съобщи, че чак от Флоренция е дошъл да го посети някакъв господин на име Николо Макиявели. Макиявели бе въведен в стаята когато свали дългия си сив плащ, Чезаре забеляза пребледнялото му уморено лице, предложи му най-удобния стол и му наля чаша портвайн. Е, какви важни дела доведоха звездата на флорентинската дипломация в Урбино по тази късна доба? Запита с усмивка любезният домакин. Лицето на Макиявели изразяваше загриженост. Сериозни проблеми, Чезаре. Ще бъда откровен. Флоренция бе поканена да се присъедини към чудовищна конспирация против теб. Замесени са някои от най-добрите ти военачалници. За един от тях никога не би могъл да предположиш. Превъзходителство. Капитан Витовители. След това Макиявели изброи имената и на останалите се заклятници, които се бяха събрали в Маджоне. Макар да бе потресен, Чезаре се опита да запази спокойствие. «Защо ми казваш всичко това, Николо?» – запита той. «Нима самата Флоренция, няма интерес моите завоевателни походи да спрат». Точно този въпрос обсъждахме и ние, отвърна Макиавели. Запитахме се, тези заговорници по-малкото злоли са от Чезаре Борджия. Не ни беше лесно да вземем решение. И то бе взето не от синьорията, а на извънредно заседание на съвета на десете. Аз им казах, че ти си разумен човек и че целите ти, поне тези, които си споделил с мен, са напълно резонни. Вярвам освен това, че ти ще се съобразиш с желанието на Франция и няма да нападнеш в Флоренция. Макявели поспря за миг и после продължи. От друга страна, самите заговорници изобщо не могат да бъдат наречени разумни. Пауло Орсини умно побъркан. Фамилията Орсини презира градската управа на Флоренция. А твоят приятел Вито Вители, кой знае защо, ненавижда самия град. Ние знаем, например, че при последният ти поход Тъкмо Орсини и Вители са те увещавали да удариш Флоренция, а ти си отказал. Тази проява на лоялност към нашия град беше основното ни съображение. Но ако тези хора успеят да те унищожат, те ще свалят баща ти от трона и ще си изберат някой воинствен папа по свой вкус. При това положение властта, която ще се средоточат в ръцете си, ще бъде катастрофа за нас. Те не биха се поколебали да нападнат Флоренция, дори ако това означава продължителна обсада. Макиявели си поедъх и продължи да излага аргументите си. Освен това, аз казах на съвета, че ти при всички случаи ще научиш за конспирацията. Такива неща не остават тайна за дълго, и с превъзходните си тактически умения ще победиш заговорниците един по един. По лицето му пробяга усмивка. Така че аз просто им предложих. Нека ние да го предупредим, за да спечелим неговото благоразположение. Чезаре се засмя и потупа флорентинеца по рамото. Господи, Макиявели, ти просто нямаш равен на себе си. Хладнокръвието ти е изумително. Цинизмът ти е истинска наслада за душата. Макар да беше в извънредно трудна ситуация, Чезаре реши да не губи време. Той изтегли останалите му верни войски от Урбино и Камарино и ги съсредоточи на север в добре защитените крепости на Романя. Освен това разпрати емисари във всички посоки, за да търсят спешно заместници на кондотиерите, които му бяха изменили. Нуждаеше се от добре обучени военачалници и опитни наемни войски за предпочитане със собствени урадия. Освен това се надяваше да мобилизира знаменитата пехота на Вал Диламоне, най-добрата в цяла Италия, разквартирувана край Фаенца област – към която окупационните му части и назначените от него управители се бяха отнасяли справедливо и с уважение. Чезаре дори се свърза с крал Луи, за да поиска френски подкрепления. След седмица Макиявели изпрати доклад до съвета на десете. Преобладава убеждението, написа той, че френският крал ще подпомогне Борджия с войски, а папата ще му предостави средства. Враговете му закъсняха с ходовете си, от което Чезаре постигна значителна преднина. Сега, по мое мнение, е вече късно да му причинят сериозни щети, тъй като във всички по-важни градове той е поставил гарнизони, а крепостите му са снабдени с всичко необходимо, това, което бе узнал Макиявели, не бе останало в тайна и за заговорниците. Заплашена с провал, конспирацията започна да се разпада. Пръв Бентиволи отиде при Чезаре, за да иска прошка и да му се закълне във вярност. После братята Орсини изявиха готовност да се помирят с него или, в случай, че останалите са заклятници, се противопоставят, да предадат другарите си. Единствено Гидофелтра остана на страна. Накрая Чезаре се срещна с всичките си врагове и им предложи великодушни условия на помирение. Най-напред той ги увери, че няма да бъдат наказани. Само, че по въпроса за Камарино и Орбино беше безкомпромисен, двата града трябваше да му бъдат върнати незабавно. От друга страна, той увери Бентиволио, че може да си задържи Болоня, тъй като папата бе сключил с него договор по настояване на френския крал. В замяна Бентиволио прие да осигури войници, копия и коне за следващия поход. Четиримата кондутиери – Орсини, Вителла, Гравина и Дафермо – щяха да се върнат на предишните си длъжности като военачалници в папската армия. В продължение на 6 седмици цареше мир и спокойствие. Когато пристигнаха френските подкрепления, Чезаре ги върна на крал Луис Благодарност. Конспирацията бе приключила. Междувременно в Рим, без знанието на Чезаре, папа Александър също се бе захванал да помага на сина си. Той знаеше, че Франко и Пауло Урсини не могат да бъдат наказани, докато кардинал Антонио Урсини е жив. Като патриарх на фамилията кардиналът щеше да се погрижи да си отмъсти жестоко, а папата нямаше никакво желание да загуби още един син. И така папата най-любезно покани кардинал Орсини във Ватикана, като му каза, че обмислял дали да не даде на още един от племенниците му висш духовен сан. Антонио Орсини прие поканата не без известни съмнения, но се престори на зарадван и смирено благодари. Двамата се разположиха в покоите на Александър на обилна вечеря с безброй деликатеси и няколко вида вино. Докато се хранеха, те оживено си бъбреха за политика, шегуваха се за разни кортизанки, от чието услуги и двамата се бяха възползвали. Изглеждаше тъй, сякаш се чувстват превъзходно заедно и отстрани никой не би могъл да предположи какво си мисли за другия всеки от тези свети люде. Само дето кардиналът, който винаги беше на штрек с борджиите, отказа да пие от виното, понеже се боеше, че може да е отровно. От друга страна, като забеляза, че папата се храни с апетит, той също здравата си похапна, като вместо вино помоли за чаша вода. Надяваше се, че в бистрата течност може много по-лесно да се забележи дали случайно няма мътен примес. След като приключиха с вечерята, тъкмо когато папата канеше кардинал Орсини да се преместят в кабинета му, кардиналът се хвана с две ръце за корема и се свлече на пода. Извил очи към небето като мъчениците по фреските в папските покой. Ама аз нали не пих вино? Прошепна дрезгаво той. Да, но яде се пия, отвърна папата. Същата нощ кардинал Орсини бе отнесен от папските стражи, за да бъде погребан. На следващия ден, по време на заупокойната литургия, папата лично се помоли за душата му и го отпрати с благословие на небето. После Александър изпрати стражи, за да конфискуват цялото имущество на Орсини, включително и двореца му, защото за новите походи на Чезаре бяха нужни средства. Когато влязоха в покоите му, стражите откриха там със сухрена стара вещица. Майката на Орсини, която още живееше в двореца, и на часа я изритаха на улицата. «Искам си слугите», – пищеше ужасена тя, като залиташе и се подпираше на бастунчето си. Действително милостивите стражи изхвърлиха и слугите и подирнея. Тази нощ в Рим валеше сняг и духаше пронизващ леден вятър. Ала никой от римските граждани не се смили да я приюти, понеже всички се бояха от гнева на папата. След два дни в параклиса на Ватикана бе отслужена още една заупокойна литургия – този път за майката на кардинал Орсини. Бедната жена бе намерена свита, отвев някакъв ход. Замръзналата и старческа ръка продължаваше да стиска бастунчето. През декември на път за Сенигалия Чезаре се отбив Чезена, за да се осведоми за нейния губернатор Рамиро Далорка. Откакто го бе назначил на поста, до ушите на Чезаре бяха достигнали слухове за недоволство от страна на местните граждани. Последните сведения за жестокостта и произвола на Далорка бяха толкова обезпокоителни, че Чезаре свика общоградско събрание на Централния площад, за да даде възможност на своя губернатор да бъде изслушан и да се защити срещу обвиненията. Чувам, че си наказвал гражданите с голяма жестокост. Вярно ли е това? Запита Чезаре. Изправен насред площада с развяната си риже грива и стиснати дебели устни, Далорка приличаше на някакъв езически жрец. Когато заговори, гласът му беше толкова пронизителен, че напомняше крясък на диво животно. Не смятам, каза той, че съм бил прекомерно жесток, ваше превъзходителство. Когато им говоря на тези хора, почти никой не слуша, а още по-малко изпълняват заповедите ми. Чувам, че един млад паше бил хвърлен в пламтящ огън на същия този площад, а ти си го натискал с крак в пламъците. Вярно ли е? запита Чезаре. Далорка се поколеба. Да, но за това си имаше причина, Чезаре слушаше намръщено, хванал с ръка дръжката на меча. Кажи да я чуем. Момчето се държеше нахално. И беше лош работник, каза Далорка. Губернаторе, обясненията ти са неубедителни, отвърна строго Чезаре. Освен това, Чезаре бе чул, че Рамиро Далорка е заговорничил с враговете му срещу него. Ала сега най-важното беше да задържи благоразположението на гражданите на Чезена. Всяка проява на крайна жестокост от органите на властта настройваше населението на покорените територии на Румания срещу борджиите, за това да Лорка трябваше да бъде наказан. По заповед на Чезаре Рамиро да Лорка незабавно бе хвърлен в тъмницата на крепостта. После Чезаре прати да повикат неговия верен приятел за Пито, назначи го за губернатор на Чезена и му даде пълна кесия с дукати, както и някои доста конкретни указания. За изненада на гражданите, след като Чезаре си тръгна, запито пусна Далорка от тъмницата. Но макар някои да мърмореха, че тиранинът бе освободен толкова скоро, други поздравяваха Запито заради неговото милосърдие. Ала на сутринта, след коледа, миновачи забелязаха Рамиро Далорка да препуска из пазарния площад на града, все още облечен с празничната си мантия фалено и златно, с която бе ходил на църква. Той беше привързан за седлото на коня, а на раменете си нямаше глава. Тогава всички си казаха, че за бедния Рамиро наистина щеше да е по-добре да си бе стоял в тъмницата. Чезаре се готвеше за поход срещу Сенигалия, която се управляваше от фамилията Дела Ровере. Той отдавна планираше да окупира този пристанищен град на Адриатика. Затова сега заповяда на лоялните си войски да се придвижат към крайбрежието, където към тях щяха да се присъединят частите на бившите са заклятници. Останалите му верни кондутиери и онези, на които бе простил измяната, се радваха, че отново ще се бият рамо до рамо. Сега и двете армии в усилен марш се отправиха към Сенигалия. Когато силите на Чезаре наближиха града, местните жители бързо хвърлиха оръжието и се предадоха без бой. Ал Андрея Дория, командирът на гарнизона, държеше да се предаде лично на Чезаре. Докато Чезаре чакаше да настъпи часът за уречената среща, той нареди най-лоялните му части да заемат позиции в непосредствена близост до градските порти а тези на бившите изменници да се разположат по-далеч от стените на града. По заповед на Чезаре верните му военачалници се срещнаха с една малка група пехотинци пред портите на Сенигалия, за да се подготвят за приемане на крепостта. Между втората група бяха Пауло и Франко Орсини, Оливер да Фермо и Витовители. Водени от Чезаре, те трябваше да се срещнат с командира на гарнизона Андрея дори в един от местните дворци, където щяха да се договорят за условията на капитулацията. Когато влязоха в града и масивните порти се затвориха зад тях, Чезаре със смях отбеляза, че вечно подозрителните граждани на Сенигалия внимават да не допуснат папската армия да нахлуе в града, докато траят преговорите. Делегацията пристигна в неголемия дворец и бе отведена от Чезаре в една осмъгълна зала с кремави стени, с четири врати, разположени около връст. В средата имаше маса за съвещания с високи столове, тапицирани с кремаво кадифе. Разговорът беше спокоен и приятелски, победителите си пиваха червено вино, а бившите заговорници се радваха, че отново са приети сред своите, особено когато поредният поход вече се бе овенчал с успех. Тогава Чезаре пристъпи в средата на стаята. Той свали меча си и предложи на останалите военачалници да сторят същото. Каза им, че след като са дошли на мирни преговори, би трябвало да се разоръжат преди да е пристигнал домакинът Дурия. Всички с готовност свалиха оръжията си, и ги подадоха на един от адютантите на Чезаре. Само Витовители изглеждаше обезпокоен. В края на крайщата те бяха заобиколени от врагове, а градските порти се бяха захлопнали зад гърба им. «Седнете, господа!» – заповяда Чезаре. Сенигалия винаги е била важно пристанище, но след днешния ден се надявам да стане още по-важно. Всички вие заслужихте вашата награда и ще я получите. Още сега, извика той. На думите още сега, Две дозини тежко въоръжени мъже нахълтаха в стаята през всички врати. След по-малко от минута Пауло и Франко Орсини, Оливер да Фермо и Вито Вители бяха здраво завързани за столовете си. Сблеснали от възбуда очи, Чезаре продължи речта си. И така, господа, за да ви раздаде полагащото ви се възнаграждение, позволете да ви представя своя добър приятел Дон Микелото. Микелото усмихнато се поклони. Той ненавиждаше измяната. Пое от ръцете на адютанта гаротата си, и като заставаше зад гърба на всеки един от изменниците, словко движение го удушваше, докато останалите гледаха сцената в няма ужас. При завръщането си, Фрим Чезаре бе посрещнат с воодушевление от гражданството и от папата, който го очакваше при градските порти, заобиколен от свитата си. Откакто бе завладял цяла Романия, Чезаре се усмихваше по-често. Той изглеждаше твърде доволен от себе си, знаейки, че не е далеч денят, когато цяла Италия ще бъде под негова власт. Двамата с Александър тайно бяха разговаряли за предаване на папската тиара от баща на син или поне за коронясването на Чезаре като крал на Романия. Но преди това Чезаре трябваше да завладее Тоскана. Нещо, което до момента баща му бе отказал да разреши. Същата вечер, докато Чезаре почиваше в своите покой и с наслада си припомняше победите, му донесоха котия с бележка от Изабела да Есте, сестрата на дука на Урбино, когато бе свалил от трона. Докато живееше в двореца на брат и в Урбино, Чезаре бе получил писмо от нея, с което тя го молеше да й върне две безценни статуи, попаднали в ръцете му заедно с имотите на Дука. Едната беше на Копидон, другата на Венера. Тя му бе обяснила, че за нея статуите имат сантиментална стойност, без да спомене нищо за страста си към колекциониране на антики. Тъй като Изабела беше зълва на Лукреция, Чезаре бе склонил и на часа бе заповядал на неколцина от хората си да й отнесат статуите. Сега тя му благодареше за любезността и му изпращаше нещичко в замяна. Котията беше доста голяма, украсена с копринени панделки и привързана с златен ширит. Докато я отваряше, той се развълнува така, както не се бе вълнувал от дете, когато получаваше неочаквани подаръци. След като вдигна капака и пергаментовата обвивка, отдолу се показаха стотина маски от най-различни видове. Имаше карнавални маски, инкрустирани с злато, и скъпоценни камъни, маски от червени и жълта тлас загадъчни маски от черен лак и сребро, всевъзможни други маски, изобразяващи лица на дракони, демони и светци. Чезаре се засмя, наизважда маските и започна да ги разглежда една по една, като си ги слагаше на лицето и дълго се оглеждаше в огледалото. След месец Чезаре и папа Александър се срещнаха в покоите на борджиите и зачакаха Дуарте Брандао, който току-що се бе върнал от Венеция. Александър разпалено разказваше на Чезаре за плановете си за разкрасяване на Ватикана. С големи усилия убеди художника Микеланджело да проектира напълно нова базилика Свети Петър. Искам да оставя след себе си нещо великолепно за слава на християнството. Не знам колко е добър като архитект, отвърна Чезаре, но един негов купидон, който си купих, ми показват, че като художник и скулптор този Микеланджело е наистина велик. В този момент в стаята влезе Дуарте и поздрави Александър, като целу на папския пръстен. Чезаре запита. Е, Дуарте, открили онези злодей в Венеция. А добрите граждани на Флоренция говорят ли за мен, че съм кръвожадно чудовище след онази случка в Сенигалия? Не, Чезаре, хората смятат, че си поступил правилно, при това си действал ловко и хитро. Както се казва, погодил си на изменниците с целера тези Глориосо, славен номер. Хората обичат отмъщенията, и колкото по-драматични са, толкова по-добре. Когато се обърна към Александър, Дуарте стана сериозен. Смятам, Ваше Светейшество, че при сегашните обстоятелства опасността остава. Какво те тревожи, Дуарте? Вечните клюки или може би си открил някаква съдбоносна истина?, запита папата. Дуарте каза. Заговорниците може и да са мъртви, но техните фамилии са живи. Сега те са по-разгневени от всякога и без съмнение ще искат да си отмъстят. Той погледна Чезаре. Те не могат да мерят сили с теб, Чезаре, но никога няма да ти простят. И понеже Светият престол те подкрепя, животът на папата също е в опасност. 28. Кардинал Джулиано Деларовере Ровере крачеше напред-назад и с резиденцията си в Остия, обхванат от дива ярост. Той току-що бе научил, че Чезаре е превзел Сенигалия и че наследствените земи на фамилията Дела Ровере се изцяло под властта на омразните борджии. Но това още не бе всичко. Откакто Чезаре отпътува за Рим, окупационните му части в Сенигалия бяха вилнели из града, изнасилвали, грабили и плечкосвали. Нито една жена не се бе спасила от похота на насилниците, дори собствената му мила племенница Ана, дете на 12 години. Бесен от гняв, кардиналът сграбчи парото и, както си стоеше прав до бюрото, стреперещи крака и ръце на послание до Аскани Сфорца, ако доброто у нас се ограничи до добродетелност, написа той то злото ще превземе света. В името на по-висшето добро, на Господ Бог и Светата Майка Църквата, ние трябва да възстанем срещу неправдите, отдолу добави мястото и времето на срещата. Разтрепераните му ръце поднесоха восъка към свеща и няколко червени капки се стекоха върху сгънатия пергамент. После той взе кардиналския печат и притисна изпитото мъченическо лице на разпнатия Христос върху още горещия восък. Кардинал Деларо Вере тък му се канеше да повика вестоносец, за да отнесе писмото, когато сякаш острие на нож прониза мозъка му. Приведен от болка, той покри лицето си с ръце, опита се да извика, но онова, което видя, го накара да занемее. Като в сън с забавени движения, пред очите му препускаше папски знаменосец с развян стандарт, върху който беше избродиран червеният бик на борджиите. После знамето с бика падна на земята и стотици, хиляди коне го стъпкаха с копитата си в калта. Когато кардиналът вдигна глава и се огледа, Наоколо нямаше никой. Той разбра изведнъж, бикът на борджиите беше мъртъв. Разтърсен от видението, кардинал Деларо Вере се изправи на крака, наведе се над бюрото и вече с твърда ръка отново вдигна перото. През следващите минути той написа още няколко послания. А докато восъкът изтиваше върху всяко поредно писмо, той казваше по една молитва. Едно от писмата бе адресирано до краля на Неапол, друго до фортуната Орсини, който след смъртта на кардинал Антонио бе станал патриарх на фамилията Урсини. Следващото писмо беше до кардинал Коронето Фрим, после до кардинал Малаволия в Венеция, още едно до Катерина Сфорца в Флоренция и последното – до кралица Исабела в Испания. Дошло бе време делото да се доведе до край, като всеки ден през последните няколко седмици Хофре се спусна по дългата извита стълба, водеща към тъмницата на замъка Сант-Анджело. Мина по край спящите стражи, които все по-малко му обръщаха внимание и влезе в усойна килийка в края на подземния ходник. Вътре на простия сламен одър, безмълвна като статуя седеше Санча. При вида на спластената и черна коса и мръсните и дрипи очите на Хофре се наляха със сълзи, но тя не го забеляза. Стражът отключи металната решетка и Хофре влезе при съпругата си. Когато седна до нея на одъра и посегна да я хване за ръката, Санча не се дръпна, но ръката й беше студена и безжизнена. Санча, мила Санче, замоли я той. Не прави така. Не ме напускай без борба. Изпратих писмо на Войчоти и съм сигурен, че той скоро ще дойде да те освободи. Аз също искам да се махна, но не мога да те оставя, защото се боя да не ти се случи нещо лошо. Санче тихичко започна да си припява някаква тъжна мелодия без думи. Хофре знаеше какво трябва да стори. Въпросът беше, как от деня в който баща му бе хвърлил Санче в тъмницата, него непрекъснато го следяха. По пътите му навсякъде ходеха папски шпиони. Освен когато се спускаше по стълбата в тъмницата на Сант Анджело, Хофре не оставаше сам нито за миг. Чезаре току-що се бе върнал от поход и обеща на брат си, че не след дълго ще се погрижи папата да освободи Санча. С насълзени очи Хофре гледаше своята мила съпруга. Ако не побързаше, душата й скоро щеше да отлети навеки. А това той нямаше да може да понесе това. В този момент зад гърба му се приближи един от стражите и го повика по име. От първом Хофре не го позна, макар смътно да помнеше гласа му. Мъжът имаше ясни сини очи и гъста коса. И сечените черти на лицето му създаваха впечатление за сила. «Познаваме ли се?» – попита Хофре. Мъжът кимна, но едва когато подаде ръка, за да се здрависат, Хофре го позна. Вани извика зарадван той и го прегърна. «Вани, как успя да се промъкнеш, без да те хванат?» Вани се усмихна. Униформата е добра защита, не мислиш ли? Хайде, трябва да поговорим, докато не е станало късно. След няколко дни, докато оранжевото слънце залязваше и над притихналата земя се спускаше здрач, двама мъже стояха прави пред една голяма конюшня. По-високият от двамата, облечен в кардиналски одежди, даваше указания на четири маконници. Всичките бяха маскирани и загърнати в дълги плащове с качулки. Действайте точно както ви кажа нареди власно кардиналът. Да не остават следи. Никакви следи. Да се свърши веднъж за винаги. Четиримата конници препуснаха през хълмовете към малката ферма на старицата на Именони. Тя се затътри на немощните си крака, за да ги посрещне. В ръката си държеше неизменната плетена кошница. Единият от ездачите се наведе от седлото и я заговори с тих глас, сякаш споделяше с нея важна тайна. Тя кимна, озърна се на всички страни и потътри нозе обратно към градинката си. След малко се върна с тиска тъмни зърна. Влезе в къщичката, постави зърната в малка кожена кесийка и ги подаде на ездача, който я чакаше пред вратата. Гразие, каза учтиво той. Благодаря. После извади меча си и с един ловък удар разцепи черепа и на две. След минути къщичката на Нони избухна в пламъци. Безжизненото и тяло беше вътре. Четиримата ездачи се метнаха на конете си и препуснаха към хоризонта. На сутринта, преди банкета в чест на триумфалните победи на Чезаре и 11-та годишнина от възкачването си, на папския трон Александър се събуди силно отпаднал. Цяла нощ той се бе въртял и мятал в леглото, без да може да заспи. А сега, след като спусна нозе на пода и се подпря с ръце, преди да се изправи, той по навик посегна да потърка с пръстия молета на шията си и да си каже сутрешната молитва. Отначало, като не успя да го напипа, се зачуди, после се засмя. Сигурно амулетът се е извъртял на гърба му, докато се е мятал в просъница. Невъзможно бе да се загуби, защото от години беше здраво заварен за веришката. Но амулета го нямаше. Александър се разтревожи. Той извика слугите си да се явят незабавно всичките. Прати да повикат Дуарте, Чезаре и Хофре. Но макар покойте му да бяха претърсени най-щателно, амулетът не се намери. Няма да мръдна от тук без него, заяви папата. С кръстил ръце на гърдите си. Те го увериха, че ще претърсят целият дворец, катедралата, дори горите наоколо и няма да се успокоят, докато не го намерят. Ала до вечерта амулетът още не бе открит. След като кардинал Коронето прати хора да съобщят, че всички са се събрали и очакват папата за празненството, Александър се съгласи да отиде. Но ако амулетът не ми бъде донесен до утре сутринта, всякакви църковни дела ще бъдат преустановени. Предупреди той на тръгване. В разкошния крайградски палат на кардинал Коронето масите бяха преместени в приказния парк край брега на езерото. Фонтани разпръскваха кристални струи върху розови листенца, които плуваха във водата. Дъждът бе престанал, храната беше превъзходна. Масите бяха отрупани с плата геноески с кариди с лимон и билки, еленови бутове в сос от боровинки и грамадни палачинки с плънка от плодове и мед за забавление на гостите бяха поканени изпълнител на неаполитански народни песни и трупа танцорки от Сицилия. Вино имаше в изобилие. Слугите едва смогваха да доливат лъскавите сребърни чаши. Коронето, чудовищно дебелият кардинал на Рим, вдигна чаша за здравето на борджиите, същото сториха и всичките 30 поканени римски първенци. Александър сякаш бе забравил грижите си от сутринта и беше в превъзходно настроение. Той разговаряше оживено с околните и се шегуваше със синовете си. Чезаре седеше от дясната му страна, а Хофре от лявата. По време на вечерята папата сложи ръце на раменете им и ги прегърна крепко и двамата. Точно в този момент Хофре се наведе да каже нещо на брат си и, дали по невнимание или нарочно, събори чашата му с вино, което се разля, ярко червено като кръв, по предницата на златистата купринена риза на Чезаре. Един слуга незабавно се спусна да го избърше, но Чезаре ядно го блъсна настрани. С напредването на вечерта Александър се почувства уморен и отпаднал. Беше му ужасно горещо. Той се извини и стана да си ходи. Чезаре също се чувстваше някак особено, но повече се боеше за баща си, който беше пребледнял като призрак и се потеше. Слугите и охраната помогнаха на Александър да се добере до покойте си във Ватикана. Когато стигнаха, той изгаряше от треска и нямаше сили да говори. Незабавно бе повикан личният лекар на папата Микеле Маруци. След като го прегледа, той се обърна към Чезаре и поклати глава. Предполагам, че е малария. Маруци се вгледа и добави: "Чезаре, ти също не изглеждаш никак добре. Легни си, а на сутринта ще се върна да ви лекувам и двамата." На сутринта беше очевидно, че баща и син са сериозно болни. И двамата имаха висока температура и изгаряха в треска. Доктор Маруци, който не можеше да каже със сигурност дали имат малария или са били отровени, предписа незабавно кръвопускане с пиявици. От аптекарския буркан, който носеше със себе си, той внимателно извади една пиявица, поднесе я на Чезаре върху тенекия на чинийка и гордо заяви. Това са най-добрите пиявици в цял Рим. Закупени са на висока цена от манастира Сан Марко, където монасите грижливо ги въдят и отглеждат. Чезаре примигна гносливо, докато докторът постави на врата на баща му една дълга пиявица, после друга. Първата веднага се изду и почерня от кръв, втората я последва. Докато лекарят постави четвъртата пиявица, първата, топчеста и морава като зърно грозде, се откъсна от раната и падна върху чистите копринени чершафи. Чезаре усети, че му се гади, но доктор Маруци, горд, със своите пиявици и собствените си умения, продължи да обяснява. Трябва да ги оставим спокойно да се нахранят. Тези гадинки ще измучат лошата кръв от тялото на баща ти ще му помогнат да се излекува. Когато прецени, че е пусната достатъчно кръв, Маруци обяви. Смятам, че негово светейшество се подобрява. Действително температурата на Александър се понижи, но той бе станал смъртно блед, а ръцете му бяха студени като на труп. После Маруци се обърна към Чезаре. Твой ред е синко. Той пристъпи към него с буркана но Чезаре беше отвратен от процедурата и отказа да бъде лекуван по този начин. Усещаше, че при първия допир на тези гадни създания ще повърне. Въпреки оптимизма на доктора до вечерта, стана ясно, че Александър се влушава. Някой от приближените му се бояха, че е на смъртен одър. Дуарте отиде в покоите на болния Чезаре и му съобщи, че майка му се е идвала да види папата и си е излязла, обляна в сълзи. Тя се бе отбила и при Чезаре, но не искала да го буди. Чезаре разпореди да го отведат до постелята на баща му. Тъй като самият той беше твърде слаб и не можеше да ходи, слугите го отнесоха на носилка до стаята на умиращия. Той се отпусна на едно кресло в спарения въздух, после се пресегна и целуна ръката на Александър. Папата лежеше по гръб, коремът му беше издут от газове, белите му дробове бяха пълни със слуз, не можеше да диша. Той се унасяше в полусън, съзнанието му ту се замъгляваше, ту отново се проясняваше. Александър надигна глава и видя сина си Чезаре, приседнал до леглото. Лицето му беше бледо и изпито кестенявите коси, спластени от пот. В очите му се четеше такава мъка и загриженост, че папата дълбоко се трогна. Александър се замисли за децата си. Дали бе възпитал добре двамата си синове? Или ги бе покварил и лишил от собствена воля с прекомерната власт, която бе упражнявал върху тях като техен баща и като папа? Още щом се запита това всички грехове, които бе извършил по отношение на децата си, се изредиха в съзнанието му като сцени от театър. Всяка сцена беше толкова ясна и жива, сякаш ставаше пред очите му в момента. Изведнъж папата разбра. Всичките му въпроси получиха своя отговор. Той вдигна глава и погледна сина си в очите. Сине мой, аз постъпих несправедливо към теб и сега те моля да ми простиш. Чезаре наблюдаваше баща си с месица от съчувствие и тревога. Какво има татко? Попита той толкова нежно, че папата едва не се разплака. Казвах ти, че властта е зло, рече Александър. Но така и не ти обясних нещата до край. Предупреждавах те за опасностите, вместо да те подтикна да ги разбереш сам. Така и не ти обясних, че единствената причина да се упражнява власт е в служба на любовта. Дробовете му издадоха със къщ звук. Как стигна до този извод, татко? Запита Чезаре. Внезапно Александър усети как му олеква. Той се почувства подмладен, видя се седнал като кардинал в покойте си, увлечен в разговор с двамата си големи синове и дъщеря си, докато малкият хофре си играеше наоколо. Дишането му стана по-леко. Без любов властта е извращение. Нещо повече, тя е заплаха. Властта е опасност, която може във всеки миг да се превърне в зло. Той отново се унесе в дрямка. Присъни му се Чезаре като генерал от папската армия. Видя битките, които бе водил и спечелил, тежко ранените и убитите на бойното поле, опустошените земи и унижените народи, които бе покорил. Стори му се, че Чезре го вика. Чу сина си да го пита, сякаш отдавна и някъде отдалече. Нима властта не е добродетел. Не спомага ли за спасението на душите на толкова хора? Сине мой, промълви Александър. Сама по себе си властта не доказва нищо. Тя е празно налагане на волята на един човек върху друг. Това не е добродетел. Чезаре се пресегна, улови баща си за ръката и я задържа в своята. Татко, нека поговорим по-късно, защото сега нямаш сили. Александър се усмихна. Поне си представи, че се усмихва. Но Чезаре видя, как устните му се сгърчиха в гримаса. Като си пое толкова въздух, колкото можеха да поемат болните му дробове, той продължи да говори. Без любов властта поставя човека по-близо до животните, отколкото до ангелите. Кожата му бе станала пепеляво сива, с всеки миг губеше сили но когато доктор Маруци се появи отново край постелята му, той го отпрати с махване на ръка. За теб няма повече работа тук, каза му той. Знай си мястото. После, като смъка държеше отворени на тежалите си клепачи, отново се обърна към сина си. Чезаре, сине мой, обича ли си някого на света повече от себе си? Да, татко, отвърна Чезаре. Обичал съм. И кой беше този някой? Запита папата. Моята сестра, призна си Чезаре, просълзен и с наведена глава. За него това беше изповед. Лукреция, каза тихо Александър и отново се усмихна. Името звучеше в ушите му като песен. Да, това беше моят грях. Твоето проклятие. И нейната добродетел. Чезаре каза. Ще й предам, че я обичаш, защото тя ще се почувства неизмеримо нещастна, че не е могла да бъде до теб в този момент. Без да се преструва, Александър продължи. Кажи и, че тя е най-красивото цвете в живота ми. А животът без цветя не е живот. Красотата ни е по-нужна, отколкото можем да си представим. Чезаре погледна изненадано баща си. За пръв път го виждаше като обикновен смъртен, несъвършен, неуверен. Те никога преди не бяха разговаряли свободно, а сега той искаше да научи толкова много неща за човека, който беше негов баща. Татко, а ти обичал ли си някога някого повече от себе си? С голямо усилие Александър размърда устни. Да, сине мой. О да! И кой беше този някой? Запита Чезаре. Моите деца, отвърна Александър. Всичките ми деца. Но се боя, че и тук сторих грешка. За един папа, любовта ми към децата беше прекалена. Трябваше повече да обичам Бог. Татко, заговори успокоително Чезаре. Но когато ти вдигаше златния потир от алтара, когато отправяше поглед към небето, Сърцата на вярващите ликуваха, защото собствените ти очи излъчваха божествена любов. Тялото на Александър се разтресе в спазъм, той се закашля и се задави. Когато заговори, гласът му беше пълен с ирония. Когато вдигах потира с червено вино, когато благославях хляба и отпивах от виното, тези символи на Христовата плът и кръв, аз си мислех само за кръвта и плътта на моите деца. Като Господ аз ги бях създал и също като Господ ги принесох в жертва. Бил съм високомерен, няма съмнение. Сега разбирам това по-добре от всякога. Той се изсмя и отново се задави. Чезаре се опита да го успокои, но самият той се чувстваше слаб и отпаднал. Татко, ако имаш нужда от прошка, аз мога да ти простя. А ако имаш нужда от моята любов, трябва да знаеш, че тя винаги ти е принадлежала. За момент папата се замисли, сякаш се сети за нещо. Къде е брат ти Хофре? Попита той, смръщил вежди. Дуарте Брандао отида да го търси. Когато Хофре се яви пред баща си, той застана на една крачка зад Чезаре. Погледът му беше твърд и студен, а лицето му не изразяваше и сянка на скръп. Ела насам, сине мой, каза Александър. Хвани ръката ми само за миг. Някой помогна на Чезаре да се отмести на страни и Хофре с наохота улови баща си за ръката. Ела по-близо, сине. Наведи се, каза папата. Имам да ти казвам някои неща. Хофре се поколеба после се наведе над леглото на умиращия. Аз постъпих несправедливо с теб, сине мой. Сега вече не се съмнявам, че си мой син, но до тази вечер очите ми бяха затворени за истината. Хофре се взря в замъглените очи на баща си и каза. Не мога да ти простя, татко. Заради теб не мога да простя и на себе си. Александър погледна най-младия си син. Знам, че е твърде късно да ти кажа това, но преди да умра, искам да го чуеш от мен. Трябваше ти да станеш кардинал, защото ти си най-добрият измежду всички нас. Едва забележимо Хофре поклати глава. Татко, ти дори не ме познаваш. Александър се усмихна лукаво. Нещата бяха толкова ясни, че той не можеше да греши. Ако не беше Юда, сам Христос щеше да си остане прост дърводелец, щеше да прекара живота си в проповеди, които никой нямаше да слуша. И щеше да доживее до дълбока старост, каза с задавен смях той. Изведнъж животът му се стори толкова абсурден. Хофре побегна от стаята. Чезара отново зае мястото си до постелята на баща си. Той продължи да стиска ръката му, докато стана студена като лед. Изпаднал в кома. Александър не чу тихото почукване на вратата. Не видя, как Джулия Фарнезе, загърната в черна вълнен плащ и с черен вуал, влезе в стаята. Когато се изправи пред леглото на папата, тя свали наметките си. Не мога да оставя светия отец да си отида от този свят, без да го зърна за последен път каза тя на Чезаре, после се наведе и целуна Александър по челото. Ти самата добре ли си? Попита я Чезаре, но Джулия сякаш не чу въпроса. Знаеш ли, каза тя вместо отговор. Този човек беше моят живот, основата на моето съществуване. Аз познавах много мъже. Имала съм много любовници през годините. Повечето бяха млади момчета с жълто около устата, търсачи на приключения и слава. Но той, каза тя, като се извърна към Александър, с всичките си грехове той беше мъж. Очите й се напълниха със сълзи. Тя се наведе над леглото и прошепна. «С Богом, моя любов!» После си взе наметката и вуала и бързо излезе от стаята. След час бе повикан изповедник и папа Александър получи последно причастие. После Чезаре отново пристъпи към леглото му. Александър усети как го обзема блажено спокойствие, докато образът на сина му избледня, а на негово място се яви красивото лице на смъртта. Видя се облян в светлина, да се разхожда из цитрусовите горички край Сребърното езеро, потракващ с зърната на бройницата си. Животът беше толкова красив. Той никога не се бе чувствал по-добре. Подпухнало и потъмняло, тялото му бе придобило такива чудовищни размери, че не се побираше в ковчега, а преливаше над страничните дъски. Капакът трябваше да бъде закован с пирони, но колкото и да се опитваха да го притиснат плътно, той все се отваряше. Папа Александър VI Римско приживе беше по-голям от живота. Сега той се оказа по-голям и от смърта. 29. От нощта, когато папа Александър умря, въоръжени тълпи не спираха да безчинстват из улиците на Рим. По пътя си те нападаха, биеха и убиваха всеки, който им се стореше от испански происход, проклетите каталонци, както им викаха, и оплечкосваха домовете им. В своя дворец Чезере макар значително по-млад и физически по-силен от папата, оставаше в критично състояние. Вече 4 седмици не бе ставал от леглото и отчаяно се бореше със смъртта. По съвета на Дуарте, въпреки съпротивата му доктор Маруци, бе принуден да му сложи пиявици. През следващите няколко дни Чезаре все още беше твърде слаб и не можеше да става от леглото, камо ли да брани онова, което му принадлежеше. В същото време, когато той смъка държеше очите си отворени, управниците на земите, които бе завладял с оръжие, трескаво се срещаха помежду си и изключваха нови съюзи. Докато враговете му събираха войски, за да си възвърна Турбино, Камерино и Сенигалия, а прогонените велможи от други населени места тихомълком се нанасеха в бившите си дворци и резиденции, Чезаре не можеше да направи нищо, за да ги спре. Дори когато фамилиите Колона Юрсини, и Урсини се обединиха и изпратиха войски към Рим, за да повлияят на избора на нов папа. Чезаре остана прикован на легло. С годините баща и син бяха разработили подробни стратегии за запазване. След като един ден папата умре на властта, богатството, титлите и земите на фамилията му. Ала сега синът беше прекалено слаб, за да приведе тези стратегии в действие. Ако беше здрав, Чезаре щеше незабавно да свика верните немо войски и да ги съсредоточи в Рим и околностите. Той щеше да се погрижи крепостите му, в Романя да бъдат добре снабдени и защитени и щеше да укрепи всички изключени до момента съюзи. Но сега не бе в състояние да стори нищо от изброеното. Чезаре помоли брат си Хофре за помощ, но Хофре отказа. Той беше в траур. Не заради баща си, а заради своята съпруга. Санче бе починала в тъмницата малко преди да бъде освободена. Тогава Чезаре повика Дуарте и с негова помощ се опита да свика войски наблизо, но кардиналският колегиум, който вече не се подчиняваше на фамилията, разпореди всякакви военни части да бъдат незабавно изтеглени от Рим. Изборът на нов папа беше най-важният приоритет, обясниха те. Всякакви чужди войски щяха да отвличат вниманието и може би да повлияят неправомерно на вота. Тази разпоредба беше наложена толкова безкомпромисно, че дори фамилиите Орсини и Колона се подчиниха и изтеглиха войските си от града. Кардиналският колегиум беше твърде властна институция. Чезаре се видя принуден да изпрати вестоносци с послание до френския и испанския крал, но след смъртта на папата ситуацията се бе изменила и тези две сили не желаяха повече да се намесват в негова подкрепа. Франция и Испания изчакваха избора на кардиналите. Дуарте Брандао често посещаваше Чезаре, като му донасеше за новите условия, поставени от враговете му. Условията не са толкова страшни, колкото можеше да се очаква, успокояваше го той имаш право да задържиш цялото си лично богатство, но всичките градове и земи, които си покорил, трябва да бъдат върнати на предишните владетели. Всъщност, владетелите на покорените градове не бяха толкова щедри, а просто предпазливи. Чезаре все пак беше още жив и враговете му се бояха от него. Те дори се опасяваха, че той просто се преструва на слаб, за да ги подмами и да ги вкара в капан, както бе направил при Сенигалия. Освен това, жителите на покорените градове в Романия бяха доволни от управлението на Чезаре. Той се бе оказал по-справедлив и великодушен от някогашните им господари, при него животът им бе станал по-добър. Ако Чезаре приемеше предложението на бившите управници, гражданите можеха да се вдигнат на възстание. Чезаре се бавеше с отговора си, но съзнаваше, че ако не стане чудо, накрая ще трябва да приеме. Не виждаше друг изход. Същата нощ той с огромно усилие си вдигна от леглото и седна на бюрото си. Първата му работа бе да напише писмо на Катерина Сфорца във Флоренция. Ако трябваше да връща за взетите крепости, най-добре беше да започне с нейните. Освен писмото, той подписа и заповед за незабавно връщане на градовете и мола и форли на Катерина Сфорца и нейния син от Ориарио. Но на сутринта, след като се бе почувствал малко по-добре, Чезаре сложи писмото до Катерина и заповедта в Чекмеджето той също реши да изчака събитията. Папата е мъртъв. Папата е мъртъв. Възбудените гласове бяха придружени от остро чаткане на копита, докато вестоносците препускаха по улиците на Ферара. Сънена, Лукреция стана от леглото си и погледна през прозореца. Не беше сигурна дали чутото не й се е присънило. Но преди да се бе разбудила окончателно, пред нея застана Дон Микелото. Облян в пот и стреперещи от изтощение крака, той бе яздил без почивка от Рим и бе пристигнал почти едновременно с новината. Мигел извика Лукреция. Вярно ли е това за татко? Наистина ли умрял? Задъхан, Микелото не можеше да говори. Скръбно наведената му глава казваше всичко. Лукреция закрещя или поне така и се стори. Имаше чувството, че писъците й се чуват из целия град, докато в действителност от гърлото й не излизаше звук. Кой го направи? Запита след малко тя и сама се очуди от спокойствието, с което зададе въпроса си. Изглежда, че беше малария, отвърна Микелото. И ти вярваш на това? запита тя. Чест също ли го вярва? Брат ти също се разболя, отвърна той. За малко не умря. Лукреция дишаше учестено. Трябва незабавно да отида при него, каза тя и повика своята придворна дама. Баща й беше мъртъв, брат ти се нуждаеше от нея. Трябват ми чисти дрехи и обувки, нещо в черно. Нареди тя на момичето. Но Дон Микелото възрази каменно непреклонен. Брат ти ме помоли да ти каже да стоиш далеч от Рим, защото там сега е твърде опасно. По улиците има размирици, хората се бунтуват, грабят и плечкосват. Мигел, не можеш да ме спреш да бъда с брат си, с децата си, да видя баща си за последно, преди да го положат в черната земя. Очите на Лукреция се напълниха със сълзи от бесилен гняв. Децата ти са в безопасност в Непи, каза той. Адриана се грижи за малките както преди, а скоро Иваноца ще отиде при тях. А когато Чезаре се оправи, ще се срещнете с него там. Ами, татко, запита тя, какво ще стане с баща ми? Микелото не искаше дори да си представи как ли би реагирала Лукреция, ако бе видяла почернелия, подпухнал труп на баща си. При тази гледка дори той, който бе видял толкова много през живота си, бе усетил как сърцето му се разкъсва от мъка. А какво оставаше за една чувствителна млада жена? Моли се за баща си от тук, от Ферара посъветва я той. Бог знае къде си и ще те чуе. В този момент Еркуле Есте и Алфонсо влязоха заедно в стаята. И двамата се спуснаха към Лукреция и започнаха да я утешават. Но тя бе неутешима. Лукреция помоли Дон Микелото да остане при тях и да си почине една нощ, като отпътува за Рим на следващата сутрин. Тя му обеща, че веднага, щом брат я повика, ще отиде при него в Непи. Ерколе и Микелото излязоха от стаята, но за изненада на Лукреция съпругът и остана при нея. През цялото време, откакто бяха женени, Алфонсо предпочиташе да се занимава с колекцията си от оръжия или да посещава кортизанки, отколкото да обръща внимание на жена си. На свой ред, през дългите самотни вечери, тя бе отворила вратите на дома си за поети, музиканти и художници, а през деня и слушваше жалбите на обикновените хора. Но сега Алфонсо стоеше, взрям в нея, а по лицето му бе изписано искрено състрадание. Как бих могъл да помогна до Кесо? Попита той. Или може би присъствието ми ти носи повече болка, отколкото отеха. Лукреция не можеше да мисли, да вземе решение, дори да седне на стола или да излезе от стаята. Накрая пред очите й падна мрак и тялото й се свлече на пода. Алфонсо я е подхвана и я вдигна на ръце. После приседна на леглото и вместо да я сложи да легне, я задържа в прегръдките си и лекичко започна да я люлее. Кажи ми нещо, каза тя, когато очите й се отвориха. Помогни ми да прогоня черните мисли от главата си. Тя все още не плачеше, очите й бяха сухи, може би сълзите й бяха твърде надълбоко, за да бликнат на повърхността. Алфонсо прекара с нея цялата нощ, както и още много дни и нощи, докато тя се мяташе, разкъсвана от горест и скръп. Изборът на нов папа не можеше повече да се отлага. Но Чезаре бе твърдо решен да победи Джулиано Деларо Вере, вечния враг на борджиите. Той се бе спрял на кардинал Д'Амблас, който, разбира се, се ползваше с подкрепата на останалите френски кардинали. Мнозинството от италианските кардинали обаче не даваха пет пари за предпочитанията на Чезаре и подкрепяха Дела Ровере. Чезаре се бе опитал да придума испанските кардинали да подкрепят с гласовете си неговия кандидат, но те си бяха издигнали свой собствен. Все пак тези от тях, които бяха останали верни на Чезаре, поне нямаше да подкрепят врага му. Жителите на Флоренция много обичаха хазарта, а любимият им повод за наддаване беше при избора на нов папа. С изключение на личните басове, между приятели, основните залагания се извършваха с посредничеството на флорентинските банки, чрез които се разиграваха огромни суми. Според залаганията шансовете на Дън Блас в момента бяха 1 към 5. Тези на деларовере бяха оценени по-високо – 1 към 3. Освен тях, двамата нямаше други сериозни претенденти залаганията за всички останали кандидати достигаха едно към 20 или дори повече. Ала изборът на папа беше винаги непредвидим. Много често фаворитът при започване на конклава си оставаше обикновен кардинал след преброяване на вота. И този конклав не направи изключение. След първите два кръга на гласуване стана ясно, че нито Дънбуас, нито Деларовере събират достатъчно гласове за победа. Проведени бяха още два кръга, след които от комина на Ватикана се извидал го очакваният бял дим. За голяма изненада на всички конклават бе избрал твърде възрастния и болнав кардинал Франческо Пиколомини. Чезаре, макар и не особено доволен, можеше поневременно да въздъхне с облегчение. При коронясването си кардинал Пиколомини прие името Папа Пи и Трето Римско. Той не винаги се бе съгласявал за всичко с Александър, но иначе беше кротък и справедлив човек. Чезаре знаеше, че новият папа ще се отнася добре с боржиите и ще защитава интересите им, доколкото това няма да вреди на интересите на светата католическа църква. По някакво чудо опасността някой враждебно настроен от папа да седне на трона бе избегната. През седмиците, последвали коронясването на папа Пи, Чезаре постепенно започна да се възстановява, като най-напред се разхождаше из покойте си, после започна да слиза долу в градината и накрая да язди белия си жребец и с околностите на града. По това време, той започна да обмисля стратегията си за запазване на своите завоевания в Романия и за надвиване на враговете си. Един ден, когато се върна от дълга изморителна езда, Чезаре завари Дуарте Брандао да го чака. Лицето на Дуарте изразяваше смут и оплаха. Лоши новини, Чезаре, каза той. Папа пи е мъртъв. Пи Треторимско трето римско бе останал на трона само 27 дни. Положението на Чезаре стана тревожно. След смъртта на пие надеждите за закрила, или поне за справедливост, от страна на папата се изпариха. Враговете на борджиите виждаха това не по-зле от самия Чезаре и предприеха ходовете си, без да губят време. Фамилия Орсини бързо убедиха колона да се съюзят с тях против Чезаре. Тъй като в Рим почти нямаше верни войски, Чезаре се оттегли в замъка Сант Анджело, който по онова време все още се смяташе за непристъпна крепост. Той изпрати майка си Ваноца на безопасно място в Непи, тъй като за него животът ти беше много по-важен от всичките илузия и ханове. Сега вече нищо не можеше да спре кардинал Джулиано Дела Ровере. След последния конклав, той се бе откроил като безспорен фаворит на колегиума. Нямаше никакви съперници. С наближаването на изборния ден банките приемаха залози едно на едно, а после и две към едно в негова полза. Чезаре съзнаваше, че го чака поражение. Той събра всичките си сили, за да устои на удара. Един ден Чезаре се срещна с Дела Вере и изключи с него сделка, използвайки влиянието си сред френските и испанските кардинали и непристъпността на своя замък Сант Анджело, за да измъкне нужните му отстъпки. Чезаре предложи на Дела Ровере да го подкрепи при избора при условие, че му бъде позволено да задържи всичките си замъци и градове в Романя. Освен това, той настоя да бъде определен за гумфалонере на църквата и върховен главнокомандващ на папската армия за да бъде сигурен, че кардиналът ще удържи на поетите ангажименти. Чезаре настоя споразумението между тях да бъде обявено публично. Дела Ровере прие, защото не искаше нищо да попречи на избирането му. И така, с подкрепата на Чезаре Дела, Ровере бе избран за папа в най-бързо протеклите избори, които някой си спомняше, още при първия тур, щом се затвориха вратите на конклава. Подобно на Чезаре кардинал Дела, Ровере боготвореше Юлий Цезар и го смяташе за свой идол. Ето защо той прие името Папа Юлий II Римско. Господи, колко време само бе чакал да стане това чудо, колко планове и видения имаше за реформиране на Светата Майка Църквата. Макар и вече не до там млад, Папа Юлий беше в цветущо здраве и сили, но сега, когато най-после се бе добрал до заветния пост, изглеждаше не по-малко гневен и навъсен отпреди. Може би трябва да се отбележи, че неговият собствен план за управлението на папските земи практически не се различаваше от този на Александър и Чезаре. Той предвиждаше тяхното обединение под силна централизирана власт. Единствената разлика бе, разбира се, че в новия сценарий нямаше място за борджиите. Когато Юлий се възкачи на трона, той още не бе решил какво да прави с Чезаре. Не, че толкова държеше да спази дадената дума. Тя нямаше за него никакво практическо значение. Но Юли разбираше, че трябва да концентрира властта и позициите си и да държи враговете си под контрол. По това време новоизбраният папа се боеше от венецианците не по-малко, отколкото от фамилията Борджия, като същевременно съзнаваше, че Чезаре може да му бъде силен съюзник срещу евентуална венецианска експанзия в Румания. И така, Юли се постара да запази привидно добри и приятелски отношения с Онзи, който цял живот му беше непримирим враг. Междувременно, Чезаре се опитваше да укрепи собствените си позиции. Той поддържаше тесни връзки с комендантите на останалите под негова власт градове и крепости, като ги уверяваше, че независимо от дългогодишната връжда с новия папа за сега нищо не застрашава владенията му. Той дори се свърза със своя приятел Макиявели, опитвайки се да си спечели подкрепата на Флоренция. Двамата мъже се срещнаха в един мразовит декемврийски ден в градините на двореца Белведере, от който се разкриваше гледка към кулите и църковните куполи на Рим. Те се поразходиха между редиците високи кедрови дървета и седнаха на една поистрита каменна пейка, докато огромният град се стелеше ниско в краката им. Този ден вятърът бе отнесъл надалеч градските пушици и сажди, а сградите са своите фасади от мрамор и теракота блестяха на слънцето на фона на ясно синьото небе. Макиявели веднага забеляза възбудата на събеседника си, по розовелите му отвълнения бузи и стиснатите устни. Докато говореше, Чезаре бурно жестикулираше, смееше се често и твърде гръмко. Макиявели се запита дали приятелят му няма треска. «Виждаш ли всичко това, Нико?» запита Чезаре, като обгърна с широк жест далечния хоризонт. Всичко това някога беше градът на борджиите. И някой ден пак ще бъде, уверявам те. Няма да ми бъде по-трудно да си възвърна отнетите крепости, отколкото ми беше да ги превзема първоначално. А да опазя тези, които са все още мои, изобщо не е проблем. Моите военачалници са по-силни от всякога и са ми лоялни до смърт. Хората ги подкрепят, а в момента събирам и нови сили, чужди наемници, както и пехотата на Вал Диламоне. Чезаре си поедах и продължи. Веднъж да стабилизирам позициите си в Романя и Рим, после всичко, докъдето ти стига окото, ще бъде мое. Наистина, с папа Юли някога бяхме врагове, но това е вече минало. Той се закле публично. Закле се пред гражданите на Рим, пред църковните и пред светските власти, че ще ме подкрепя. Та аз все още съм гумфалониере. Ние дори обсъдихме брачен съюз между нашите две фамилии. Например, между дъщеря ми Луиза и неговия племенник Франческо. Настана нова ера, Нико. Нова ера, къде отиде оня е блестящ, целеустремен, трезв полководец когато някога считах за свой идол, мислеше си в това време Макиявели. Да, призна си той, Чезаре Борджия беше мой идол. Макиявели все още се смяташе за приятел на Чезаре. Но когато събираше информация за официалния си доклад, имаше само един приятел – Флоренция. Още същата вечер той препускаше с все сили, за да стигне до родния си град, преди да е станало късно. Защото новините, които този път носеше на синьорията, бяха много различни от всичко, което бе твърдял преди. Макиявели се изправи пред събранието на градските първенци, по и изглух, прегракнал глас, нещо необичайно за него. Самият той не се чувстваше до там във форма. Изражението на лицето му беше мрачно, защото това, което предстоеше да каже, никак не го радваше. Ваши превъзходителства би било безумие да подкрепим Чезаре Борджия в този момент. Наистина, светият отец, папа Юлий II, публично е обещал да потвърди завоеванията на Чезаре и да го направи гумфалониере. Но на практика, ваши превъзходителства, папата не се чувства по-обвързан от даденото обещание, отколкото аз се чувствам задължен да напусна тази зала през южната или през северната врата. Той все още презира цялата фамилия Борджия. Той ще предаде Чезаре. В душата си вече го е предал. В залата цареше мъртвешка тишина. Макиявели се огледа и продължи. Що се отнася до самия Чезаре, аз наблюдавам промяна, която ме плаши. Този човек, който едно време умееше да си държи езика зад зъбите и от когото не можеше да се измъкне и намек за намеренията му, сега занимава всички с грандиозните си планове, които няма никакъв шанс да изпълни. Чезаре Борджия, ваши превъзходителства, е вече с единия крак в гроба. Ние не бива да допуснем да повлече и Флоренция със себе си. Макиявели беше напълно прав. След като се убеди, че венецианската заплаха Както и действителното влияние на Чезаре са силно преувеличени, папа Юли на бърза ръка се отказа от дадените обещания. Той изпрати на Чезаре ултиматум, с който го призова незабавно да предаде всички свои крепости. След като стори това, той арестува Чезаре Борджия и го изпрати в Остия, придружен от един възрастен кардинал и своя охрана, за да бъде сигурен, че заповедите му ще бъдат изпълнени. Чезаре лично предаде първите две крепости и написа официални писма до комендантите на останалите, с които ги уведомяваше, че му е заповядано да ги върне на предишните собственици. Надяваше се обаче, че посланията му ще бъдат игнорирани поне на първо време. След това той поиска от възрастния кардинал позволение да отпътува за Неапол, който по това време се намираше под испански контрол. Обеден, че Чезаре в общи линии е изпълнил заповедите на папата и че докато се намира извън територията на Романия, няма да създава повече неприятности, кардиналът се съгласи. Той придружи Чезаре до пристанището на Остия и го натовари на един галеон за Неапол. Но в Неапол Чезаре имаше още един останал кос – Гонсалво де Кордоба. Испанците бяха пълни господари на града, с което влиянието им в цяла Италия бе нараснало безпредседентно. Чезаре незабавно поиска помощ от Фердинанд и Исабела, които все още считаше за съюзници на борджиите. С тяхна подкрепа, каза на Кордоба, той и останалите му верни сили ще успеят да задържат крепостта неограничено дълго, докато съберат допълнителни войски да принудят Юли да приеме и да спазва по-благоприятни условия за примирие. Де Кордоба се съгласи да предаде молбата му на испанските монарси. В Неапол, на испанска земя, Чезаре най-после се почувства в безопасност. Тук дългата ръка на папа Юли не можеше да го стигне. Докато очакваше отговора на Фердинанд и Исабела – Чезаре разпрати писма до все още лоялните му коменданти, с които ги призоваваше да не предават крепостите. Същевременно той започна да събира войска от наемници, които да се бият рамо до рамо с испанските части на Декордоба. Чезаре чакаше вече три седмици, а отговор от техни католически испански величества все не идваше. Той загуби търпение, трябваше да предприеме нещо. И така, Чезаре се качи на коня и през крайбрежните хълмове около Неапол се отправи към испанския военен лагер. Когато пристигна, веднага го въведоха при командира. Гонсалво де Кордоба се надигна от масата, по която бяха разхвърлени военни карти и усмихнат го прегърна. Изглеждаш разтревожен, а и гол. Така е, скъпи приятелю, отвърна Чезаре. Боря се да задържа крепостите си, а същевременно набирам нови войски. Но за това ми е нужна подкрепата на краля, а също и твоята военна помощ. Още няма отговор, Чезаре, каза де Кордоба но утре по обяд пристига Галеон от Валенсия. Ако имаме късмет, той ще донесе отговора. Казваш, няма отговор. Да не би да се съмняваш, че ще ми помогнат, запита объркан Чезаре. Не е толкова просто, Чезаре. Ти сам прекрасно разбираш това, каза му де Кордоба. Кралят и кралицата трябва да се съобразят с много неща. Папата е твой заклет враг, а освен това е злопаметен и отмъстителен. В това няма съмнение, каза Чезаре. Но, Гонсалво, Нима Фердинанд и Исабела не са били цял живот приятели на фамилията ми. Нима моят баща не се намеси и не направи възможен брака между тях. Той е кръстник на първородния им син. Освен това, сам знаеш, че аз винаги съм ги подкрепил. Де Кордоба сложи ръка на рамото му. Успокой се, Чезаре, успокой се. Знам прекрасно всичко. Техни католически величества също го знаят. За тях ти си верен приятел. Утре след обед ще имаме отговора им и ако е рекал Господ, в него ще има указание да поставя всичките си сили на твое разположение. До някъде успокоен от уверенията на де Кордоба, Чезаре каза, сигурен съм, че точно това ще се казва в отговора Гонсалво и тогава ще трябва да действаме бързо. Естествено, каза де Кордоба, бързо и без да привличаме внимание, преди да сме напълно готови. Навсякъде има шпиони, дори между работниците в лагерами. Трябва да се срещаме някъде по-далеч от хорските очи. Знаеш ли, стария морски фар нагоре по брега? Не, отвърна Чезаре, но ще го намеря. Чудесно, отвърна командират. Значи ще се срещнем там утре по залез. Тогава ще разработим нашата стратегия. На следващата вечер, докато златният слънчев диск потъваше зад морския хоризонт, а водата беше спокойна и бяла като мляко. Чезаре крачеше по плажа на север от пристанището, докато пред себе си видя стар каменен фар. Когато се приближи, Кордоба излезе пред входната врата. Жаден за новини, Чезаре нетърпеливо извика. Гонсалво, какво ми носиш? Испанският военачалник сложи пръст на устните си и каза. Тихо, Чезаре. Влез вътре. Човек никога не знае. Штом Чезаре, следван от Гонсалво, влезе в сградата. Изведнъж в тъмното го сграбчиха няколко чифта яки ръце, отнеха му оръжието и преди да разбере какво става, ръцете и краката му бяха вързани с дебели въжета. След това някой свали маската му. Гонсалво, каква е тази измяна? Извика Чезаре. Де Кордоба запали свещ и на светлината на пламъка, Чезаре се видя заобиколен от дозина тежко въоръжени испански войници. Няма измяна, Чезаре, отвърна офицерът. Аз просто изпълнявам заповедите на краля и кралицата на Испания. Те наистина, те смятат за стар приятел, но в същото време не са забравили съюзът из Франция. Освен това времето на борджиите свърши, сега папа Юли държи всичката власт. А за него ти никога не си бил приятел. Боже мили, извика Чезаре. Нима твоите господари са забравили, че в жилите ми тече испанска кръв? Напротив, Чезаре отвърна де Кордоба. Те все още те смятат за свой поданик. Затова моите указания са да те върна в Испания. Там ще бъдеш на сигурно място, в затвора на Валенсия. Съжалявам, приятелю, но нали знаеш, че техни величества са извънредно набожни. Те вярват, че както Бог, така и Светият Отец ще се зарадват на решението им. Да Кордоба понечи да си тръгне, но при вратата се обърна и добави. Сигурно знаеш също така, че вдовицата на брат Тихуан, Мария Енрикес, официално те обвинява в убийството му, а тя е братовчетка на краля. Чезаре се почувства толкова измамен, че не знаеше какво да каже. Гонсъл Воде Кордоба издаде кратка заповед и без повече церемонии Чезаре бе изнесен навън и както риташе и яростно се съпротивляваше, бе проснат на гърба на едно муле. После де Кордоба и неговите войници го закараха покрай морския бряг в своя лагер в полите на хълма. Призори на следващата сутрин, все още свързани ръце и крака и с запушена уста, Чезаре бе увит в саван и поставен в дървен ковчег, Ковчегът бе закован и закаран с каруца до пристанището, където бе натоварен на испански галеон, който още същия ден отпътува за Валенсия. Чезаре не можеше да диша. В дървения съндък беше твърде тясно, за да движи краката и ръцете си. Той мобилизира всичките си сили, за да не се подаде на паника, защото знаеше, че ако това стане, той завинаги ще загуби разсъдъка си. Декордоба лично бе избрал начина на изнасянето му от страната, защото не искаше в никакъв случай да допусне все още верните на Чезаре неаполитански граждани да попречат на неговото арестуване. Той знаеше, че разполага с достатъчно сили, за да отблъсне евентуален опит Чезаре да бъде освободен. Но както каза на един от помощниците си, защо да рискуваме? Така, ако има шпиони на пристанището, те ще видят само ковчега на някой злополучен испански войник, който се връща в родината, за да бъде погребан. Едва когато Галеонът беше вече в открито море, капитанът нареди на хората си да извадят чезаре от ковчега и да му махнат превръзката от устата. Пребледнял и треперещ, все още свързани ръце и крака, Чезаре бе хвърлен в трюма. Тясното помещение беше претъпкано с багаж и вонеше от мръсотия. Но за разлика от закования ковчег поне имаше процепи в капака и вътре, що годе можеше да се диша. Поведнъж на ден през време траенето на пътуването, Чезаре получаваше за храна червив сухар и канче вода от един от моряците добродушен и опитен в подобни пътувания, човекът търпеливо почукваше със сухара по дъските на палубата, за да изпаднат червейте, след което хранеше Чезаре в устата. Съжалявам за въжетата, каза съчувствено той. Но капитанът нареди да не ти ги сваляме, докато не стигнем Валенсия. След кошмарното пътуване, през което Чезаре трябваше да изтърпи морските бури, отвратителната храна и тясното задушливо помещение, галеонът най-после хвърли котва в Виляноева деграл. По ирония на съдбата, това беше същото пристанище, от което прачичото на Чезаре, Алонсо Борджия, по-късно папа Калист, бе отпътувал за Италия преди повече от 60 години. Оживеното пристанище беше пълно с войници на Фердинанд и Исабела, поради което нямаше повече нужда да крият пленника. Още веднъж Чезаре бе преметнат през гърба на едно муле и поведен по кълдарамените улици към замъка, където беше неговата тъмница. Този път той не оказа никаква съпротива. Отведоха го в една тясна килия на върха на кулата и едва там, в присъствието на четирима въоръжени стражи, свалиха въжетата му. Чезаре се изправи на крака, като разтриваше подпухналите си изранени китки. Той се огледа наоколо. Забеляза мръсния сламеник, ръждивата купа за храна и вонящата кофа, в която незнайни затворници бяха облегчавали нуждите си преди него. Дали тази килия щеше да бъде негов дом до края на дните му? И така да беше, това едва ли щеше да продължи кой знае колко, защото на божните Фердинанд и Исабела в желанието си да зарадват новия папа и вдовицата на Хуан, със сигурност нямаше да го оставят дълго да се радва на живота. Минаваха дни, после седмици. Чезаре седеше на пода в килията и се опитваше да създава работа на мозъка си, като броеше разни неща. Най-напред хлебарките по стените, после петната от мухи по тавана, след това колко пъти дневно ще се отвори тесният процеп на вратата. Веднъж седмично му отпускаха по един час разходка на чист въздух във вътрешния двор на крепостта. Всяка неделя в килията му внасяха леген за стояла, воняща вода, с която да се поизмие. Дали все пак смъртта не е за предпочитане пред това тук? Запита се той. Не можеше да знае със сигурност, но нещо му казваше, че твърде скоро ще разбере. Седмиците преминаха в месеци, а положението на Чезаре си оставаше все същото. На моменти той не се съмняваше, че полудява. Забравяше къде е, представяше си, че се разхожда по бреговете на Сребърното езеро или пък добродушно спори с баща си. Опитваше се да не мисли за Лукреция, но от време на време му се струваше, че тя стои до него в килията му, гали косата му, целува го по устните, говори му нежно и успокояващо. Сега имаше предостатъчно време да мисли за баща си и да се опита да го разбере, да вникне в това, което Александър се бе опитал да направи, вместо да го вини за грешките му. Дали баща му беше толкова велик, колкото му бе изглеждал? Макар да съзнаваше, че от страна на папата бе блестящо хрумване да осигури, по този начин ненарушима връзка между своя син и Лукреция, това беше едничкото нещо, което Чезаре не можеше да му прости, защото тази връзка бе струвала твърде скъпо и на двамата с сестра му. Но от друга страна, били и живял повторно живота си без тази любов. Той не можеше да си го представи, макар заради любовта към сестра си да не бе успял да се влюби в никоя друга. Що се отнася до бедния Алфонсо, до каква ли степен ревността на Чезаре бе станала причина за смъртта на Зетмо? Тази нощ той горчиво плака колкото от жал за самия себе си, толкова и за съпруга на сестра си. Мислите му го отведоха и към собствената му мила съпруга Лоти. Господи, колко го обичаше тя! Тази нощ той се зарече, че ще направи всичко, за да се освободи от страстта си към Лукреция и да посвети живота си на своята съпруга и на дъщеря си Луиза. Стига да можеше да избяга от сегашната си несретна съдба, стига само небесният отец да дадеше мир на душата му. Чезаре си припомни нещо, което баща му беше казал преди много години, когато Чезаре си бе признал, че не вярва в Бог, в Дева Мария и в светиите. Бащиният глас още звучеше в ушите му. Много грешници казват така, защото се боят от Божия гняв след смъртта си. Затова се и опитват да избягат от истината Александър бе взел ръцете му в своите и бе продължил пламенно да говори. Слушай сега, сина мой. Хората губят вярата си. Когато жестокостта и неправдите на този свят им се видят твърде много, те се усъмняват във вечния и любещ Господ, Бог. Съмняват се в неговата безгранична милост. Съмняват се в светата църква. Но вярата трябва да се съживи чрез действие. Дори светците са били хора на действието. Аз презирам онези лъжесветци, които пропиляват живота си в изучаване на светото тайнство зад стените на манастирите. Те не са в състояние да допринесат с нищо за светата църква, да й помогнат да понесе житейските незгоди. Само мъже като теб, като мен, могат и трябва да изпълнят своя свещен дълг. Дори тук папа Александър бе вдигнал предупредително показалец и да ни се наложи да прекараме известно време в чистилището. Помисли си само колко души на християни, много от тях още родени. Ще спомогнем да бъдат спасени през следващите стотици години. Всички те ще намерят спасение в една силна католическа църква. Когато казвам молитвите си, когато изповядвам греховете си, това е моята отеха за някои от делата, които самият аз съм извършил. Какво от това, че сегашните хуманисти, тези, които вярват в гръцките философи, смятат, че на този свят съществува само човешкият род? Над нас е Всемогъщият Бог, Той е милостив и ни разбира. В това е нашата вяра. И ти трябва да вярваш. Имай си своите грехове, независимо дали ще ги изповядваш или не, но никога не губи вяра. Защото ако я загубиш, нищо друго не ти остава. На времето Чезаре не бе обърнал внимание на речта на баща си. Сега, макар все още да се бореше с себе си по отношение на своята вяра в Бога, той с готовност бе изповядал мълчаливо всичко, което Бог бе пожелал да чуе. Но тогава единствените думи от речта на баща му, които достигнаха до неговото съзнание, бяха «Запомни, сине мой, ти си най-голямата надежда за бъдещето на борджиите, една нощ, малко след полунощ, Чезаре забеляза как вратата на килията му леко се открехва. Помисли си, че някой от стражите са закъсняла поръчка. За негово изумление в килията влезе Дуарте Брандал, който държеше в ръцете си на вито въже. «Дуарте, какво за Бога правиш тук?» – извика Чезаре, Сърцето му биеше безумно. Спасявам те от затвора, приятелю, отвърна Дуарте. Само побързай. Трябва да се махаме незабавно от тук. Ами стражите. Стражите са добре подкупени. Това е едно умение, което усвоих още на младини, каза Дуарте, докато развиваше въжето. По това ли ще бягаме? Запита недоверчиво Чезаре. Вижда ми се късо. Така е, отвърна усмихна Дуарте. Но то е само за заблуда, колкото да не навлечем беда на стражите. Нека началникът им си мисли, че си избягал по него. Дуарте завърза въжето за една желязна скоба на стената и го промуши през прозореца. После се обърна към Чезаре. Ние ще минем по много по-удобен път. Чезаре последва Дуарте по витата стълба на замъка. Двамата излязоха през една малка врата от задната страна на сградата. Дуарте отиде до мястото, където краят на въжето се поклащаше във въздуха високо над земята, бръкна под плаща си и извади глинена стомна. Пилешка кръв, обясни той. Ще разлея малко по земята под въжето. А после ще направя пътека на юг. Те ще си мислят, че си се влачил ранен нататък. Докато всъщност ние отиваме на север. Чезаре и Дуарте прекосиха поляната и превалиха близкия хълм. От другата страна на билото ги чакаха два коня, които едно момче държеше за юздите. Ти къде ще идеш, Дуарте? Попита Чезаре. Тук навсякъде е опасно и за двама ни. Прав си, Чезаре, отвърна Дуарте. Навсякъде е опасно или почти навсякъде. Ти тръгни към замъка на твоя Шурей, краля на Навара. Той те очаква. Ами ти, Дуарте, къде ще отидеш, настоя Чезаре? В Италия те чака сигурна смърт. А след днес и в Испания не си в безопасност. Ти никога не си имал доверие на французите, нито пък те на теб. Тогава на къде? На брега недалеч от тук ме чака не голяма лодка. Отвърна Дуарте. Ще отплавам за Англия. Така ли, сър Едуард? Попита Чезаре с тънка усмивка. Дуарте вдигна изненадан глава. Значи си знаел. През цялото време, баща ми те подозираше с години, отвърна Чезаре. Само, че кралят там не е ли твой враг? Не се ли боиш за живота си? Всичко е възможно. Но Хенри Тюдор е преди всичко хитър и практичен човек, който се опитва да събере около себе си способни съветници и помощници. Чух неотдавна, че разпитвал за мен. Намеквал, че ако се върна в страната, може да бъде амнистиран и дори да получи предишния си статут който между нас казано беше доста висок. Разбира се, всичко това може да е и капан, но какъв избор имам? Никакъв, предполагам. Само, че, Дуарте, ще можеш ли да доплаваш сам до Англия? Плавал съм и по-надалеч, Чезаре. Аз годините съм се приучил да се радвам на самотата. Дуарте се поспря за момент. Е, приятелю, стана късно. Трябва да се разделяме. Двамата мъже се прегърнаха на билото на хълма, огрени от ярката испанска луна после Чезаре отстъпи крачка назад и погледна приятеля си. Дуарте, никога няма да те забравя. Леко плаване и нека Бог бди на теб. Той се обърна, скочи на коня и препусна към Навара, преди Дуарте Брандао да е видял сълзите, които течаха по бузите му. 30. За да не бъде заловен от испанската милиция, която със сигурност вече претърсваше цялата област, Чезаре избягваше всякакви градчета, яздаше само нощем, а през деня спеше в гората. Окъсан, некъпан, и изтощен до смърт, най-после той се добра до Навара, на северния край на Иберийския полуостров. Шуреят му го очакваше, понеже Дуарте го бе предупредил, щом Чезаре се яви пред портата, стражите незабавно го пуснаха да влезе и го придружиха до една обширна зала с изглед към морето. Там той се изкъпа и преоблече в оставените за него чисти дрехи. А щом приключи, един войник го поведе към кралските покой. Крал Жан. Едър мъж с матова кожа и подстригана брадичка го прегърна сърдечно. Скъпи братко, така се радвам да те видя, извика Жан. Чух всичко за пътилата ти от Шерлот, разбира се, и искам да ти кажа, че си добре дошъл при нас. Е, и тук понякога има леки стълкновения с непокорни местни владетели, но теб нищо не те застрашава. Така че почини си, отпусни се и си живей живота. Можеш да останеш колкото искаш. И за Бога трябва да поръчаме на кралския шивач да ти ушие прилични дрехи. Чезаре се почувства неизмеримо задължен на този човек, когато никога преди не бе виждал и който бе спасил живота му. Той нямаше намерение да му остане вечно длъжен, особено след като преди толкова време бе оставил бедната Лоти, самичка във Франция. Благодаря, Ваше Величество, за любезното гостоприемство, каза той. Бих желал, ако позволите да ви помогна в тези леки стълкновения, които споменахте. Аз имам опит в битки, и с радост бих поставил този свой опит на вашите услуги. Крал Жан се усмихна. Разбира се, че нямам нищо против. Толкова съм чувал за твоите подвизи. Той извади мече си и шеговито докосна рамото на Чезаре. От този ден те произвеждам главнокомандващ кралската армия. Дължа да ти кажа обаче, че предишният главнокомандващ бе разкъсан от Гиоле само преди седмица. Кралят грамогласно се засмя, разкривайки два реда ослепително бели зъби. В продължение на два дни Чезаре си почива, Понеже беше напълно изтощен. Спа през цялото време, но след като се събуди и облече новите си дрехи, заедно с пълни бойни доспехи и въоръжение, той веднага отиде да направи преглед на войските, които щеше да командва. Започна от кавалерията и с удовлетворение констатира, че всички са опитни професионалисти, добре обучени и дисциплинирани. След това Чезаре прегледа артилерията. Имаше общо 24 уръдия всичките почистени и в общо взето добро състояние. Артилеристите, както и кавалеристите му направиха впечатление на закалени в битки ветерани. Наистина, не можеха да се сравняват с дивизиона на витовители, но щяха да се бият доблесно. Пехотата беше нещо различно. Състава на главно от местни селени, които подлежаха на периодична мобилизация, те бяха пълни с ентусиазъм, но зле екипирани и по всичко личеше недостатъчно обучени. Ако положението станеше напечено, Чезаре щеше да разчита на конницата и артилерията да го измъкнат от беда. Следващите няколко седмици минаха мирно и тихо. Чезаре си изненада констатира, че това е може би най-щастливият период в живота му. Ако не се смятат дните, прекарани с Шарлот в двореца й или със сестра му Лукреция край Сребърното езеро. Както никога животът му беше извън опасност. Чезаре не кроеше заговори срещу никого, нито пък някой заговорничеше срещу него. Крал Жан беше очарователен събеседник, който явно се радваше на компанията на своя зет. Беше много мил и Чезаре не се страхуваше, че може да го предаде. Двамата прекарваха почти всеки ден заедно в лов и езда, и скоро той започна да чувства Жан като роден брат. След вечеря сядаха край огъня и обсъждаха наскоро прочетени книги. Успешните методи на държавно управление, отговорностите на управника. Дори веднъж се състезаваха по борба и макар Чезаре да спечели, той беше сигурен, че якият, мускулест, крал се е оставил да бъде победен от добри чувства към него. За пръв път от много години насам, Чезаре се чувстваше в пълна безопасност. Един ден той каза на краля. Мисля, че е време да си прибера съпругата и детето. Откакто сме разделени, аз писах на Лоти много писма и изпращах на нея и детето подаръци, но всеки път, когато исках да ги прибера при себе си, възникваха кризи и заплахи за тяхната безопасност. Жан, който освен е роден брат на Шерлот сега бе станал като истински брат и на Чезаре, вълдушевено се съгласи. Двамата вдигнаха на здравице за пристигането й. Когато в полунощ се върна в покоите си, Чезаре взе перото и написа писмо до своята съпруга в Шато Дюла Мот и в областта Дофин. Скъпа моя Лоти, най-после ти изпращам дългоочакваната новина. Мисля, че е време да се съберем тук, в Навара, заедно с нашата пъти Луис. Разбира се, Жан е прекрасен приятел, а положението тук позволява да бъдем заедно. Този път завинаги. Знам, че ти предстои дълго и тежко пътуване. Но след като пристигнеш, ние вече никога няма да се разделяме. Влюбено твой, че Чезаре изпрати писмото по кралски куриер още на следващата сутрин. Той знаеше, че ще минат месеци преди Шерлот и детето да дойдат при него, но при мисълта за това сърцето му се изпълваше с радост. Няколко дни по-късно обаче, когато Чезаре и кралят седнаха да вечерят, Жан беше навъсен и трепереше от гняв. «Какво те мъчи, братко?» – запита Чезаре. Кралят беше толкова разярен, че отначало не му се говореше, но когато проговори, не можеше да се спре. Граф Луи Дю Бомонт ми създава неприятности. От няколко месеца хората му крадат добитък и зърно от моите села и разоряват поданиците ми. Неговият епископ обикаля земите ми уж с църковна мисия а всъщност подкупва моите офицери с земи и богатства, за да ми изменят. А сега графът отиде още по-далеч, твърде далеч. Днес хората му са опожарили едно село, избили са всички жители и, разбира се, са изнасилили жените до една. Това не са безотговорни действия на анонимен пияница, Чезаре, а част от отдавна планирана стратегия. Бомонт е хвърлил око на значителна част от земите ми, а като предпочитана тактика е избрал терора. Той просто тероризира поданиците ми, докато ги принуди да ми изменят и да преминат на негова страна, за да спасят живота и домовете си. За пореден път предателството надигаше глава като някакъв ненаситен змей от преизподнята. Чезаре познаваше добре лицето му и искрено се изплаши за Жан. Кралят удари си умрук по масата и разля чашата си с вино. Но аз ще го спра. Още сега, като владетел на Навара, съм длъжен да защитавам поданиците си. Те не бива да живеят в вечен страх. Утре смятам да нападна замъка му във Виана и ако не успея да го убия, ще го прогоня за винаги оттам. Чезаре отвърна. Ти си достоен крал, Жан. Правилно си решил да нападнеш замъка. Само, че не мисля, че тък му ти трябва да оглавиш атаката. Твърде опасно е. Ти си нужен на хората си и не бива да рискуваш собствения си живот. Аз ти дължа благодарност за всичко, което стори за мен. За това, че ми спаси живота, когато бях загубил всякаква надежда и желание да живея. Моля те да ми позволиш да поведа войските ти. Аз съм водил много армии в бой и съм сигурен, че ще успея. Най-после кралят склони. Почти през цялата нощ двамата мъже разучаваха картата на укрепленията при Виана и разработваха стратегията за предстоящата битка. Чезаре се събуди рано призори. Кралската армия бе строена на плаца и го очакваше. Конят му буен дорес джеребец. Нетърпеливо ровеше скопита пред портата на замъка. В походен строй войските се заизнизваха през градските порти през поля, реки и хълмове, докато най-после пристигнаха пред стените на замъка на Луи Бомонт. Чезаре огледа крепостта. Стените бяха високи и добре проектирани. Ала Чезаре бе виждал много по-високи и яки стени. В сравнение с Форли и Фаенца, крепостта на Бомонт нямаше да представлява сериозна преграда. Чезаре разположи частите си, както бе правил много пъти преди това, после надя на леките си доспехи и се приготви за бой. Той лично щеше да оглави конната атака, Предвид на окаяното състояние на пехотата, той се надяваше кавалерията да се окаже решаваща за изхода на битката. Припомняйки си наученото от витовители, Чезре разположи оръдията около връст, като се погрижи да ги покрие плътно с конни и пехотни части. Когато всичко бе готово, той нареди артилерията да обстрелва най-напред бойниците на крепостта. По този начин очакваше да избие и обезвреди голяма част от защитниците още преди фронталната конна атака артилерийските офицери издадоха съответните заповеди и обстрелът започна. Отначало всичко вървеше добре. След всеки залп, големи парчета от каменните рампарти се откъртваха и разхвърчаваха на всички страни. Тътенът на уръдията се смесваше с жалните викове на защитниците, затрупани от падащите камъни или пометени от градушката от гюлета. След като обстрелът продължи повече от час, Чезаре реши да смени тактиката. Той заповяда всички урадия да бъдат закарани от към едната страна на крепостта и огънят да бъде съсредоточен върху един участък от стената с ширина не повече от 15 метра. От тази страна щеше да започне и кавалерийската атака. Крепостните стени на Виана не бяха така добре построени, както на замъците, които бе превземал в Италия. След всеки залп на урадията те, все повече се тресяха и накланяха, и Чезаре знаеше, че развръзката наближава. Той заповяда на кавалерията да се готви за атака. Офицерите предадоха заповедта му, по частите и войниците се построиха за бой с насочени пики под мишница. Всеки кавалерист беше въоръжен и с меч, така че дори без коня си представляваше страховит противник. Чезаре също се метна на дорестия жребец и вдигна пиката си, готов да препусне напред. Той огледа за последен път меча си и боздогана с шипове, който висеше от страни на седлото. Последното му оръжие за в случай, че загуби коня си и му избият меча от ръцете. Чезаре беше възбуден както винаги, преди да се впусне в бой, но този път към жаждата му за победа се прибавяше и нещо друго. Крал Жан, комуто служеше, бе спасил живота му, бе станал негов брат и приятел и Чезаре изпитваше нужда да му се отблагодари за стореното добро. Освен това, той прекрасно съзнаваше какъв коварен противник е граф Дюбомонт и какви порази може да направи, ако не бъде спрян на време. Изведнъж поредиците се разнесе вик, пробив, пробив, в стената зееше огромна назъбена дупка, през която можеше да премине безпрепятствено цялата кавалерия и да превземе замъка. Сърцето на Чезаре биеше до пръсване, когато се извърна към войниците си и даде заповедта за атака. После той свали забралото на шлема си, пришпори жребеца и се понесе в галоп към проби в стената. Но докато препускаше към целта, Чезаре изведнъж си даде сметка, че нещо не е наред. Зад него не се чуваше познатият тропот на купита. Без да спира, той се извърна на седлото. Кавалерията си стоеше, където я бе строил. Служащ Чезаре разбра, че нито един от тежково въоръжените конници не се бе помръднал от мястото си. Всеки миг резервите на крепостта щяха да се струпат при пробива, а без кавалерийска атака беше невъзможно да бъдат преодолени вражеските сили. Чезаре забави коня си. Той вдигна забралото, обърна се към кавалерията и изрева с всички сили. В атака страхливци, но и този път кавалерията не помръдна. Изведнъж Чезаре разбра. Негодниците бяха подкупени. Срещу шепа те бяха изменили на свод крал, доблестния Жан Наварски, спасителя и приятеля на Чезаре. Но Чезаре нямаше да му измени. Без да се колебае, той свали забралото, стисна пиката под мишница и се втурна към пробива. Сам. В настаналата суматоха цели орди от резервите, въоръжени спики, копия и мечове, се струпаха около него. Той се развъртя на седлото и те се отдръпнаха. Но когато прахолякът се поразпръсна и той се огледа, видя, че е успял да убие само двами на спиката си. Останалите се прегрупираха и отново се хвърлиха към него като рояко си. Чезаре се биеше с лепешката, с меч в едната ръка и буздоган в другата. Враговете му падаха един след друг, посечени или с разбити черепи. После изведнъж конят под него се срина тежко на земята. Чезаре инстинктивно се претърколи, за да избегне насочените към него острията на копията. Той скочи на крака, Боздугана му го нямаше, но мечът още беше в ръката му и той го въртеше отчаяно на всички посоки. Изведнъж около него се скупчиха цял орляк защитници. Безброй ръце бясно мушкаха, удряха и сечаха. Остра болка го прониза, когато едно копие се заби дълбоко под мишницата му. Усети как отмалява и кръвта му изтича. Тогава чу блако успокояващ глас. С оръжие в ръка и от оръжие. С последни сили си помисли за лукреция. След това се строполи на земята и мислите му отлетяха надалеч. Чезаре Борджия беше мъртъв. Епилог. Чезаре Борджия, който през живота си бе станал кардинал, дук и бе изпратен по последния си път с пишна церемония в Рим. За упокойната литургия бе отслужена от неговия брат, кардинал Хофре Борджия и лично от папа Юли. След церемонията пепелта му бе погребана под огромен паметник в църквата Санта Мария Маджоре. Говореше се, че папа Юлий предпочитал да държи Чезаре по дори и след смъртта му. Ала Лукреция Борджия изпрати верния Дон Микелото, който по чудо бе останал жив, да открадне пепелта и в златна урна да я занесе във Ферара. На следващия ден Лукреция, придружавана от 300 благородници и войници, оглави погребалния кортеж на път към Сребърното езеро. Край бреговете на езерото бяха разпънати палатки. Там се бяха разположили обичайните богомолци от миньорския градец Толфа, който се намираше само на 15 на километра. Малко по-нататък държанки на висши църковни сановници ронеха сълзи на покаяние в езерните води. Хората на Лукреция ги разкараха набързо. От хълмовете над езерото се виждаха кулите и камбанариите на Рим. В главата на Лукреция нахлуха спомени от времето, когато самата тя беше грешница прелюбодейка или пък когато се бе измъчвала от страхове за баща си и брат си заради всичко, което знаеше за тях. Подобно на много други грешници, и тя бе идвала на Сребърното езеро, за да се пречисти от ластиви помисли, искрено вярвайки, че вълшебните води могат да отмият всяко изкушение, да предложат отеха и да върнат блудните овци в правия път. Тогава нейният баща, папа Александър, и бе напомнял с лукавата си, но добродушна усмивка, че на този свят няма нищо по-коварно от един грешник, който е решил да изкупи душата си. Такъв човек, обясняваше и той, е пример за слабохарактерност, за дребна душица, която винаги се ориентира по вятъра. Сега, седнала в златотканата си палатка на езерния бряг, Лукреция почувства как същите тези сребристи води и носят такова спокойствие, каквото не бе познала никога преди. Баща и брат и бяха мъртви. Съдбата й беше ясна. Тя щеше да роди още деца. Щеше да помага на съпруга си в управлението на Ферара. Щеше през остатъка на живота си да бъде справедлива и преди всичко милосърдна. По Лукреция никога нямаше да може да се мери с брат си, или с баща си по мирски постижения, но това не значеше нищо за нея, защото тя щеше да бъде това, което те двамата никога не биха могли да бъдат. С прискърбие си припомни, че те никога не бяха успели да изпитат истинско милосърдие. Спомни си как Чезаре бе наказал римския сатирик Филофила, автор на онези нецензурни строфи по адрес на фамилията Борджия. Какво толкова бе сторил клетникът? Нима думите можеха да навредят някому. Нима някой вярваше на думи, и така Лукреция пренесе пепелта на Чезаре до Сребърното езеро, сякаш и в смъртта си той все още можеше да се поддаде на изкушение и да се греши. За нея самата това беше едно покаяние, с което искаше да изкупи плътските си грехове. Единствените грехове, които тежаха на душата й и които тя никога повече нямаше да извърши. Защото Лукреция Борджия най-после щеше да постигне всеопрощение. Тя отново си спомни с умиление за своя баща кардинал на Светата Римокатолическа църква при раждането й, съвестен и любещ баща, когато се бе издигнал до папа и Божи наместник на земята. Дали душата му щеше да гори вечно в ада заради сторените грехове? Ако Лукреция можеше да изпита милост, защо не е и всемогъщият Бог? Тогава тя си припомни какво бе казал баща й, когато горчиво бе плакала заради убийството на своя съпруг по заповед на Чезаре. Бог е милостив той ще прости и на двамата. Иначе няма смисъл от неговото съществуване. А един ден, когато трагедията на този свят свърши, ние ще сме пак заедно. Поздрач водата на езерото блестеше в призрачно сребристо. Лукреция пристъпи бавно по малкия пристан, от който двамата с Чезаре се бяха гмуркали и капали като деца. В съзнанието излучеше гласът на Чезаре. Не, Креция, тук е твърде плитко. Не се бой, Креция, аз ще те пазя, а по-късно, когато бяха вече отраснали, бяха преживели доста неща и се бяха простили с някои младежки мечти, гласът му и казваше: Ако това е което искаш, Креция, ще се опитам да ти помогна и думите, които и бе казал при последната им среща, неговата отчаяна молба: Ако падна убит, Креция, ти ще живееш. И заради мен, когато Лукреция стигна до края на пристана, мракът наоколо се сгъстяваше. Над върховете на кедрите изгря бледата луна. Тя повдигна капака на урната и бавно разпръсна пепелта му във водите на Сребърното езеро. На връщане, когато отново стъпи на брега, няколко от разкаялите се грешници, които цял ден се бяха молили за своите души из околните хълмове, се връщаха към лагера си. Една красива млада дама се обърна към своя спътник и попита, коя е тази красавица? Лукреция да есте благата и милостива до кеса на Ферара, отвърна той. Нима не си чувала за нея.